Ласитър си представи мъжа и жената, тяхната скръп като осезаема тежест, която влачеха със себе си, където и да отидеха. Нямаха никакво материално богатство. Опитах се да ги накарам да запазят всичко. Искам да кажа, имаха нужда от парите, за да се устроят. Когато гласът му стана груп, се изви назад и се опита да скрие емоциите си, като изпъна гръбнака си. Една вечер те напуснаха. Влязох в началото на смяната си в приюта и те бяха изчезнали, но бяха оставили веришките в котия за обувки с моето име върху нея. Докато Рахвин мърмореше нещо, той я е погледна. Най-ценните им вещи станаха мои и се заклех, че ако някога се оженя, ще ги нося. Беше толкова лесно да си представи Рахвин в традиционна човешка сватбена рокля, изправена с него пред род, докато полагаха обетите си. Синджирите бяха откраднати чу се да казва. Не трябваше да ги държа в приюта и се обвинявам. Опитвах се да ги намеря години наред, въпреки че това беше глупаво. Имаше толкова много хора в и извън църквата, повечето от които бяха добри, честни хора, но очевидно не всеки от тях. Боли, дори след толкова време. О, Ласитър, колко ужасно! Човешката доброта съжителства с жестокостта, както случайната, така и коварната. Поклати глава. След това излязох и купих златни веришки. Носих ги години наред като наказание и напомняне, че нещата трябва да се пазят. Помисли си за чантата, която беше хвърлил в гледката към долината. Би се радвал да носи оригиналния комплект с нея. Наистина би го направил. Или неговата собствена предположи, макар че не беше същото, ако сам си купиш нещо подобно. Подаръкът от мъжа и жената, повече от присъщата стойност на златото, беше това, което беше направило огърлиците, гривните, обеците и веришките толкова безценни. Както и да е, стига толкова. Насили се да се усмихне. Да поговорим за нещо друго или да те оставим да си починеш. Но настроението му се беше приземило като камък между тях и не ставаше дума само за това, че си играеше с тъжна част от миналото си. Съжаляваше за много неща тази вечер. Ти не ме помоли да помогна на краля. Внезапно каза Рахвин. Не трябва да се чувстваш толкова зле, колкото се чувстваш, за да можеш да четеш мислите ми. А, усмихна се леко, но не защото се готвеше да злорадства. Беше по-скоро колко по-зле можеше да се чувства. Трябва да отбележа, че и не казах на ви да се отдръпне. Ти просто рамкираш ситуацията. Остави ме да взема собствено решение. Дали обаче? Надяваше се тя да помогне. Искаше го от нея. Имам нужда да знаеш нещо. Каза тя, докато обръщаше ръката му и прокарваше върховете на пръстите си по линиите на дланта му. Какво? Очите й се обърнаха към неговите, и погледът ти беше обезоръжаващо директен. Аз не съм дарът на светлината. Имам нужда да разбереш това. Той се усмихна леко. Както кажеш, не съм. И трябва да знаеш тази истина не само в ума си, но и в сърцето си. Шешете, просто си почивай. Погалия по бузата. После докосна брадичката и с палец. Не е нужно да се тревожиш за всичко това. Трябва да ми повярваш. Както желаеш. Сериозна съм, Ласитър. Не искам да бъда повече от това, което съм, защото това ще разбие сърцето ти. А аз няма да участвам в подобна подлост. Ласитър не си направи труда да скрие факта, че гълчетата на устата му отново се повдигнаха. Значи не си безразлична към мен. Тя стисна устни. Не ставай глупав. Помисли си за ви. Някои биха казали, че нямам друг избор, освен да бъда глупав. Разбира се, че не съм безразлична към теб. Сърцето на Ласитер спря. И тогава започна да удря. Добре, каза сериозно. Мога да надграждам върху това. Когато лицето й се зачерви, гласът й стана дрезгав. Какво искаш да построиш, ангеле мой? Очите му се плъзнаха към устата й и той усети прилив на топлина в бедрата си. Но тогава тя се опита да прикрие нова прозявка и той разбра, че сега не е моментът. Под прикритието на повторно позициониране премести долната част на тялото си назад от нейното. Сега си почивай. Няма да си тръгна. Рахвино близа устните й, сякаш вкусваше целувката му. И той се приготви какво щеше да направи, ако го помоли. Какво искаше. Тя обаче беше напълно изтощена. Да, моля те, не си тръгвай. Каза, като положи глава върху ръката му и затвори очи. Не след дълго дишаше дълбоко и едва тогава той огледа пълното и легнало положение. Обаче не се отпусна и нямаше да има сън за него. Нямаше представа защо тя отрича това, което е. Може би това беше самозащита, която чувстваше, че не можеше да си позволи да се откаже. Но тя нямаше нужда да се притеснява да се защитава. Днес беше направила второ чудо и ви беше прав. От сега нататък братството щеше да я осинови като собствена кръв направил ли си нещо за род? Направил си го за всички братя. И Ласитър почувства облегчение. Ако нещо се случи с него, може би са и били благодарни, че е спасила Нейт. Но за подаръка, който даде на род, те щяха да я защитават до смъртта си. Глава 19. Сега кучето ми светили в тъмното. С настъпването на нощта, Род зададе въпроса, докато галеше възглавничката на една от лапите на Джордж. Голда належеше на гърдите му, Двамата се изтегнаха на леглото до Бет и мъжки род. Не, каза Бет смях. Не го прави. Не би ме интересувало, ако го прави. Род прокара пръсти през дългите кичури под гърлото на Джордж. След това прекара длан върху това, което беше обръснато за утразвука. Може би мъжки род би оценил нощната лампа. Беше почти сигурен, че синът му спи, защото в противен случай щеше да се чуе тихо тракане на блокове, подреждани отново и отново. Хлапето имаше странно желание да прави кули с онези стари дървени купчета, на които буквите и цифрите бяха изпъкнали, така че Рот можеше да усети шарките, когато ги вземеше. Имаше някои от тях на леглото по-рано. Може би са се озовали на пода. Мъжки Рот най-накрая спи. Промърмори Бет. Тък му си мислех това. Винаги си прав за него. Вие двамата имате връзка. Рот обърна глава към своята шелан. Можеше да чуе усмивката в гласа й. По лесния начин, по който излязоха сричките, мекотата на гласните, бавният ритъм. Беше и в аромата й, непокътнат от нищо страшно, тъжно или тревожно. Това беше по нейните думи, утвърждаващо и любезно. Знаеш ли какво, Лилан? Каза. Какво? Така се надявам да е в небитието. Премести ръката си към главата на Джордж и потърка копринено ухо напред-назад между показалеца и палеца си цяла вечност на нас четиримата, точно там, където сме сега. Рот, хемеме! Какво беше това? Долу в клиниката. Какво стана? Той спря сухото. Не знам, но това, което ми е ясно е, че сега Джордж няма нищо в далака си. Док Джейн не можа да намери нищо. Коя е тази жена? Имам предвид. Чу се сякаш бед се преобръщаше на една страна. Разбира се, Сигналът на гласа и прозвуча по-близо. И вярно ли е, че лаш се е върнал? Род се опита да прикрие намръщеното си лице. Ам да! Мисля, че, значи войната започва отново ли? Моля те, не прави това, помисли си. Не тук, не сега. Само как иначе щеше да получи някаква информация, като се има предвид, че не посещаваше събранията на братството. И освен това, имаха цял следобед да лежат един до друг, държейки се за ръце задушавайки се от благодарност, освобождаването от стреса беше толкова голямо, че се чувстваше сякаше бодър в собствената си кожа. Но както току-що и беше казал, можеше да използва цяла вечност от тези часове и може би това беше нещо, за което трябваше да помисли. Кога за последен път бяха правили това? Безделничене, мутаене, излежаване. Работата за него в къщата за аудиенции – Колкото и важна да беше срещата с цивилните, се беше превърнала в отвратителна зона на натиск и разсейване. До точката, в която дори да лежеше до половинката си, умът му винаги беше частично някъде другаде. Да, чу се да казва, мисля, че войната започва отново. Тогава сме късметли, че имаме Рахвин. Помисли си за онези ангели, които се появиха на предната поляна и търсят ласитър. Изглеждаше, че съдбата започва да се върти наоколо. Цикличността привлича нещата, събирайки ги заедно. Демонът, Лаш, книгата, Ласитър, Рахвин, друга ера, издигаща се от земята като 747, който се движи по писта, набира скорост и трака с болтовете си, докато най-накрая се издигне и пътуването започва. Но кой, по дяволите, знаеше как ще стане всичко? Искам да отида до Манхатън Степ Лилан. Скоро, Мъркането, което излизаше от половинката му, беше точно това, което търсеше. Мястото в голямата ябълка беше тяхно лично обежище. Въпреки, че не можеше да си спомни кога за последен път са били там, истинският живот се бе намесил в живота им и бе взел ужасно много волности. Не би трябвало да е необходима трагедия, за да му напомни колко много се нуждае от семейството си. И тези на два крака, и тези, които бяха на четири. Бих се радвала на това, Хелрен мой. Род се усмихна на себе си. Нека го направим така. И не искам да се тревожиш за войната или за мен. За колко време успях? Добър съм още 900 години, ако можеш да търпиш моята. Очарователна личност. Това е. Това съм аз. Промърмори. Всяка нощ се събуждам и избирам радостта. Ам, не си толкова лош. Просто нямаш много търпение. И не търпиш глупаците много добре. И го има и онова гладно нещо. Окей. Okay. Протегна ръката си и част от секундата по-късно усети дланта на Бет да се плъзга върху неговата. Аз съм прасковка. Е, едно е сигурно. Гласът ти стана по-дълбок. Ако говорим за плодове, наистина харесваш праскови. Ме-ме-ме-ме, измърквайки леко, нарочно облиза устни. Така е. Последва дръпване на ръката му и тогава усети целувката на половинката си от вътрешната страна на китката си. Още повече от това. Промърмори. И ще кажа на Джордж да легне в банята, а на теб да сложиш мъжки рот в креватчето му. Мисля, че това е добра идея. Звукът от мобилен телефон, вибриращ на нощната масичка, рязко обърна главата на рот. Оголил зъбите си и съска към нещото, сви умрук и «Не», каза шалана му, «Ще го взема» поне по този начин няма да се налага да го сменяме, защото си щупил екрана. Когато Бет се протегна над него, той каза, не чувствай, че трябва. Ами ако е нещо важно, докосна гърлото из длан и притисна лицето и към своето. Намирането на устните й не беше трудно. От колко години го правеше без зрение? И по дяволите устата й беше мека и топлаки. Тя прекъсна целувката и секунда по-късно звъненето спря. Ало? Джордж издаде пахтящ звук, сякаш и той се интересуваше кой се обажда, което ги направи двама. Рот не беше в този списък. «Хей, да!» – каза Бет сериозно. «Той е тук, почакай!» «Кой е?» «Това е!» «Всъщност не ме интересува!» Протегна ръка и когато телефонът се опря в дланта му, го доближи до ухото си. «Какво?» Тор беше невъзмутим, както винаги. «Идваш ли в къщата за аудиенци тази вечер или Искам да кажа, добре е и в двата случая, просто те чакаме. Цивилните пристигат след около 15 минути. Род преглътна проклятия. Колко е часът? О, Боже мой! Възкликна Бет. Девет е! Как е девет? Не може да бъде п. Ще бъда там, възможно, най-скоро, каза Рот. После се сопна. Не, не отменяйте нищо. Идвам по дяволите. Когато разговорът приключи, както Тор, Бързаше да спре, да бъде пратеник. Рот беше в настроение да хвърли Самсунг, а в другия край на стаята. Но тогава погали кучето си и отново се върна към благодарността. Без Рахвин нямаше да се сърди за забравен график на цивилни срещи. Щеше да бъде с разбито сърце и да се взира в празното пространство с слепите си очи. Скоро! Зарече се, когато тръгна да целуне отново половинката си. Скоро ти и аз ще отидем заедно в Манхатън. Звезда, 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 долу в клиниката на тренировъчния център Рахвин се събуди сама в болничното легло и за части от секундата беше объркана. Това след като спаси Нейтли беше, или е било, беше ли сън, в който са извикали да види кучето на краля. Седна и се обърна към вратата. Дали Ласитър дори беше тук. Панелът се отвори широко и ето го, ангелът, който се появи под касата, сякаш го беше призовала. В ръцете си държеше под нос, отрупан толкова високо с закуски и напитки, че планината стигаше почти до брадичката му. Тя се премести, за да се изправи на крака. Да ти помогна? Не, каза и оживено. Остани там. Идвам при теб. Докато прекрачваше и слагаше товара върху търкалящ се поднос, внимателно балансираният ред се превърна в хаос. Нещата падаха навсякъде и тя се втурна с ръце напред, за да се опита да запази купчината непокътната. Имаше обаче толкова много малки турбички, които се изплъзваха и колкото повече се опитваше да ги прибере, толкова те изглеждаха по-решени да изследват предимствата на плочките. И изведнъж се засмя, защото Ласитър също ги удреше. Двамата играеха глупава игра на шамари, която се превърна в някакъв вид залпове, когато чипсът и гевреците станаха като топки. Когато крехкото равновесие най-накрая беше възстановено, се свлече на възглавницата, ръцете й се отпуснаха върху гърдите й, докато се кикотеше. Поне знам, че не съм сънувала. Очите на Ласитър станаха сериозни. Не, всичко наистина се случи. Вълна от безпокойство стегна стомаха й, но реши да се съсредоточи върху това, което би искала да яде и сякаш тежеста на решението и дестабилизира да силите да се придържа към закуската, едно от пликчетата падна на пода. Ангелът го хвана преди чипса Лейс да се е разпилял. Може да съм прекалил, но се притеснявах, че не си яла известно време. Докато той се изправеше, тя откри, че го измерва и устоя на желанието да протегне ръка и да докосне неговата. Или раното му. Това е истина, каза си. Подсъзнанието й нямаше да бъде толкова изобретателно, че да редактира това. Как го нарекоха? Автомат за закуски от сънищата. О, какво да вечерям! промърмори, когато етикетите се регистрираха правилно. И ти трябва да хапнеш малко. Всичко е за теб. Той седна в подножието на леглото. След като свършиш, ще ям. Не изподеляме. споделяме. Взе пакета с чипс от него и махна над останалите. Трябва да ядеш с мен или изобщо няма да ям. Е, това всъщност са просто ордиоври. Ще се обадя на Фриц и ще го помолят да ти донесе подходящо. О, моля те, не безпокой никого. Вдигна пликчето и го отвори. Това е всичко, от което се нуждая. Когато сложи първия чипс в устата си и го захапа, издаде звук ме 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 ме, -ме». Наистина там, откъдето съм, нямаха такава храна. Ласитър замълча и тя щеше да си вземе думите назад, ако можеше. Не искаше да се говори за миналото, или бъдещето, или всъщност настоящето. Освен за закуските, какво ще си вземеш? Каза бързо. Лейс като мен? Или не? Какво ще кажеш за тези? Гивреци са сирене в средата. Когато му подаде цом бос, той наклони глава и я погледна. Но после взе това, което му предложи. Благодаря. И наистина искам да те нахраня с нещо повече от празни калории. Как може да кажеш, че това изобилие не е достатъчно? И донесъл си спрайт. Наслаждавам се на шума му, докато отваряше горната част на зелената консерва за нея и каза. Жените не могат да живеят само с нездравословна храна, особено красиви като теб. Тя се изчерви и прикри удоволствието си, като прие безалкохолното от него. И тогава каза, харесваше ми да спя до теб. Ласитър отново се скова. Наистина ли? Чувствах се в безопасност. Отпи глътка, усещането от студа и сладостта на мехурчетата бяха комбинация, която първоначално не й хареса, но започна да се наслаждава. Мина много време, откакто съм спала и съм се чувствала в безопасност. Дори в къщата на Лукас не си почивах истински. Така че ти благодаря за това. И за това. Вдигна содата в знак на поздрав и наведе глава с благодарност. Не съм спал, каза той. Държахте буден ли? Трепна и покри устата си с ръка. Не съм. Каква е думата? Хърках ли? Нали? Не. Протегна дългата си ръка и отметна косата й през рамото. Никога може и да стане. Отпи още една глътка, защото очите му горяха докато се взираше в нея. И в отговор топлината в тялото й се надигна твърде бързо за отеха. Кажи ми, обаче, защо не спа? Бях твърде заед да се уверя, че си в безопасност още повече топлина се разгоря в нея. Толкова повече топлина. Със сигурност братята осигуряват подходяща защита тук. Така е. Ласитър свира мене, но понякога човек иска да се увери, че друг човек е в безопасност. Рахвин поднесе содата на половина до устата си. След това е свали. Той не беше толкова седнал, колкото в готовност. Горната част на тялото му беше наклонена напред, лактите му бяха на колене, Теглото му беше стабилно, но на ръба на промяна в позицията. През часовете на деня беше усещала топлината му, огън, който беше издигал гърба и в някои случаи, а след това нещо, в което се свиваше в други. Имаше изкушение, дори когато беше посмяла, да го докосне, да преодолее светоста на неговите физически граници, да му отвърне със същото. И все пак той се въздържаше, откакто за първи път лежаха заедно и можеше да е труден за разчитане. Рахвин, гладът в гласа му не остана незабелязан и помисли: Е, не е толкова труден за разчитане. И въпреки това, в пръщящия въздух между тях я налегна тревога, като вълк в живия и плед. Дали изобщо би я искал, ако знаеше, че е нечиста? В съвременния свят беше много по-различно, но там, откъдето идваше женска, която е била използвана от който и да е мъж, преди правилно обвързване по взаимно съгласие или не. Не се смяташе за ценна. Трябва да ти кажа нещо, каза дрезгаво. Нещо, което може да те накара да преосмислиш коя съм. Невъзможно. Задръж преценката си, възрази, докато не разбереш подробностите. Аз чувствам, че трябва да знаеш. Не съм девствена. Последва пауза, сякаш думите й потъваха в него. После Ласитър прочисти гърлото си. Ами, искам да кажа, живяла си живот преди сега. Аз, ам... Още ли си влюбена в него? Или, например, с него ли си? Имаш ли половинка? Тя извади още един чипс от турбичката, но нямаше начин да го сдъвче в пресъхналата си уста. Още по-малко да го преглътне. Не, не съм била обвързана. Аз? Не беше. Не беше по избор от моя страна. Промяната в него беше незабавна. Веждите му се спуснаха над преливащи се очи. Раменете му сякаш се удебелиха. Ръцете му се свихав. Покут. Звукът беше толкова неочакван, че тя подскочи, но в ръката му беше само турбичката с цомбус. Натискът на хватката, която беше направил причини разкъсване на структурата й, кафявите хапки паднаха на пода между босите му крака, докато в внезапно напрегнатия въздух се разнесе полъх на сирене. И тогава той просто седна на края на леглото и дишаше. «Може би трябваше да ти кажа по-рано», погледна надолу и се прииска да може да се върне само преди минути. Но този сблъсък беше неизбежен още от първото пламване на привличането им. Просто не знаех как да ти кажа. Или да обясня. Трябва да знам само едно нещо. Каза стих глас. Рахвин си пое дълбоко дъх и преглътна, за да преодолее буцата в гърлото си. Да, страхувам се, че пробивът е завършен. Когато не отговори, тя върна содата и чипса обратно в подноса. Да тръгвам ли? Погледна към вратата, която изглеждаше доста далеч. Да, вярвам, че трябва да си тръгна. Копелето още ли е живо? Защото ще го унищожа с голи ръце. Глава 20. Сега това беше, което имаше предвид. Не по отношение на вътрешния декор. Помисли си лаш, докато оглеждаше скапания апартамент. Що се отнася до стандартите на архитектурен дизайн, текущата среда беше наравно с тази скапана разходка но докато разглеждаше набора от прясно месо пред себе си, имаше подобрение по отношение на работната сила. Човече, какво по дяволите? Не се ли миеш? Вониш? Докато обонятелното заключение беше обявено на колектива, лаш остана зад господин Маути и мълчаливия Боб, както беше започнал да мисли за тях, като последният беше препратка към филма, а не защото Шибанякът се казваше Боб. Двамата му убийци стояха пред него и групата млади човешки мъже, които бяха събрали, бяха типични панкари, незабележителни с изключение на силата, която идваше не от обучение или дисциплина, а по-скоро от небрежната увереност на младостта. Той обаче щеше да го приеме всяка вечер от седмицата. «Шибай се!» – каза Малти на онзи, който имаше нервния нос. «Искаш ли да работиш или не?» Искаш да се разхладиш в тази леняна дупка или... Хей, шибай се. Плащам 1200 на месец за това. Трябва ли всичко да започва с шибай се? Зачуди се лаш. От друга страна, не ги въвеждаше заради речника им и честно казано, да вземем ша страница от книгата им. Беше шибано, абсурдно да се говори за миризма на нещо лошо. Диванът там беше толкова изцапан, че беше невъзможно да се каже какъв цвят е бил в началото. Червен, син, и кой би предположил, че това ще бъде предмет на дебат? Останалата част от дупката не беше по-добра. Мукетът от стена до стена беше изтъркан от трафика, изцапан като дивана, улющен в аглите. По същия начин прозорците бяха толкова мръсни, сякаш имаше завеси над стъклата, а през арка в кухнята имаше повече мухи, отколкото пасище за крави. А кучият син, извинете, шибаняк, имаше наглостта да критикува нещо. И така, кой е този шибаняк? Попита един от състава. Лаш се втренчи в мъжа. Беше нисък и набит, с тесни бедра. Зле балансирани от тежки рамене и дебел врат, сякаш тренираше само горната половина на себе си във фитнеса. Върху главата му косата му беше тъмна и разпусната, очите му тъмни, сенките по тях тъмни, веждите и миглите му тъмни. В зависимост от отговора му всичко щеше да се промени. С течение на времето лесарите губят пигментацията си, всичко става бледо. Ще говориш ли или какво? Попита набитият с онзи вид самонадеяност, която идваше от това да си тъп по природа. И да си въоръжен под това кожено яке. Всички бяха въоръжени, с издотини под пълтата в задните джобове, но имаха какво да защитават. Имаше опаковани наркотици на нащърбената маса въгъла, няколко различни купчени бели прахове заедно с прашни люспи и смачкани банкноти, разрешаващи мистерия, която изискваше малко, ако изобщо имаше, разследване. Лаш бе хвърлил поглед, преди да опънат покривало върху нещата, след като Малти почука на вратата с приклада на пушката и не изчака отговор. Когато нахлу вътре, панкарите се бяха разпръснали наоколо из стаята, пристрастените им към наркотици умове се опитваха да настигнат изненадващите посетители. Междувременно Малти беше поел контрола, нещо, което беше лесно, когато имаш двуцевка от своя страна за убеждаване и някаква връзка с инфилтрираните. Зададох ти въпрос. Каза Дънера, като мушна с показалец лаш. Ще ми отговориш по дяволите. Той не трябва да говори. Прекъсна го Малти. Искаш да се шляеш тук или да си част от нещо по-голямо. Искаш повече. Или искаш това лейно. Малти рит на кана, пълна с нещо, което можеше да е ябълков сок, но по-скоро беше пикня. Какво искаш, Макс? Какво искаш, Булз? Какво искаш, Дола? Мина по редицата и зададе въпроса, поиска каквото и да е. Точно както Лаш му беше казал. Когато ставаше дума за обществото на лесарите, имаше две правила. Само две. Първо, Въведените трябваше да изберат по собствено желание. На лаш не беше позволено да им влияе. Второто правило влизаше в сила само когато бяха на полето. Номер две преодолява разделението между враговете, обединявайки ловеца и плячката, без човешко участие, и ако е имало такова, го очиствате, независимо дали сте убиец или вампир. Никой не искаше хората да се намесват във войната им. Добре сме? Отвърна дънера. Ядем добра. Сила! Истинска сила. Малти насочи пушката към масата с наркотици. Не тези посредствени глупости. Говоря за влияние. Все едно притежаваш колдуел. Или искаш да си под големия тони, докато не ти издуха шибаното горнище. Този човек точно тук е вашият отговор. Всички очи се насочиха към него, както казва Топак. И лаш се втренчи в отговор. И това е за винаги. Натисна Малти. За шибано винаги. Накланянето на везните се случи с различна скорост за всеки един от мъжете и Лаш можеше да разбере по израженията им кога е направено штракването, дадено съгласие, изборът, взетото решение. Не им се наложи да отговарят вербално, защото телата им внезапно излъчваха различна енергия, но устните им се сплескаха заедно в потвърждение Главите им кимаха, докато говореха на Малти. Но ролята на този убиец в това вече беше приключила. Лаш имаше това, от което се нуждаеше от тях. Отдръпни се, каза Меко. Малти млъкна, прекъсвайки собствените си думи, каквито и да бяха те. И мълчаливия Боб също не се е баваше с това. Те се отдръпнаха от пътя, приближиха се до вратата, за да предотвратят всяко бягство. Добрият стар Боб взе стол и го подпря под дръжката. Беше фино нещо. Сладко, наистина. Какво правиш? Попита Дънера. Не се тревожи за това. Каза Лаш, докато пристъпваше напред. Имаше безпрепятствена стена зад мястото, където групата се бе изправила рамо до рамо, пространството също беше толкова изцапано и опетнено, колкото и всичко останало. Колко удобно. Какво шибано ни гледаш така? Лаш махна с ръка и движението се пренесе върху телата, блъскайки ги обратно в мръсния вертикал, приковавайки ги на място. Подредбата от панкари се бореше, опитвайки се да издърпа и да се освободи от невидимите ленти, които ги държаха нагоре и ги монтираха като движещи се скулптури. И тъй като бяха с различна височина, улесни работата си и ги изравни, на ниво гърло. После измести очи настрани и измери мръсните прозорци апартаментът построен върху други, като него, десететажната сграда си просеше лентата за забрана, точно като подобните на нея от двете и страни. Благоустройството беше в периферията на центъра, опит от 80-те години за съживяване на западаща част от града. Може би е имало първоначален успех с някои градски професионалисти, но това време беше минало и сега нещата се бяха върнали там, където бяха започнали като оставим на страна економическите предизвикателства, имаше съседи, много от тях. Той обаче нямаше да се лиши от това изживяване. Така че просто щеше да приеме за даденост, че да си гледат собствената работа е универсален принцип за другите наематели. Като извади ловджийския нож, с който беше рязал в мазе, вдигна острието от неръждаема стомана. Реакцията на призованите беше задоволителна и той вдиша, поемайки острата миризма на пот от страх, когато те започнаха да молят. В този момент реши, че трябва да заглуши суматохата им. Това второ правило беше досадно, но практично и щеше да надхвърли обичайните нива на безпокойство в сградата. Жалко наистина. Любимите му сопрани бяха тези, които пееха за живота си. Приближавайки се до дънера, се наслади на пляскащата уста, широко отворените очи, изчервяващата се паника и безплодната борба. И не четеше по устните, но можеше да въведе същината на речта. Чудя се колко ша бомби имаше сега. Макар че по-скоро си мислеше, че този в далечния край, статуировката на кръст отпред на врата, се моли. Въртейки ножа в пръстите си, лаш стисна дръжката, за да може острието да прониже най-ефективно, но това не беше движението, което щеше да използва. Кръстоса оръжието върху гърдите си, постави го на правилното ниво. И го хвана здраво за дръжката. С дълга крачка тръгна надолу по редицата, острият ръб си вършеше работата сигурно, сякаш отиваше за златна звезда. Набор от втори ости се отвориха свободно през всеки от вратовете, хор от тях и кръвта, която изтичаше от тези юголарни вени, беше лъскава, червена и жизнена. Когато стигна до религиозния в края, разхлаби малко заключването, така че, докато облизваше острието с езика си, да може да се наслади на шоуто. Говорете за кукли. Всички ръце и крака пляскаха по мръсната стена с изяшно изражение на хъркане, главите се клатушкаха, тихо бълбукаха. С очакване за извиването знаеше, че ще направи това още сто пъти. Хиляда. Хубавото на хората за неговите цели беше, че бяха лесни за намиране и също толкова лесно експлуатирани, Тяхната модерна житейска скука беше перфектна входна точка за обещания за власт, която щеше да дойде на много висока цена. Вдишвайки дълбоко през носа си отново, медният парфюм беше нюансиран, тъй като всеки от наркодиларите придаваше своят специфичен наклон към общия аромат. И знаеше, докато измерваше локвите, образуващи се под бутушите и маратонките, че това щеше да отнеме много време. Те тък му започваха индукциите. Добавете и времето за възстановяване след това. Изобщо нямаше да може да използва тези нови лесари тази вечер, освен ако не избърза. Пристъпвайки към дънера, прибра ножа си в канията и взе копчето и ципа отпред на дънките. Докато се занимаваше с работата и дръпна колана надолу към коленете, Кръвта капна по опакото на ръцете му и той спря, за да я оближе. Имаше вкусна лайна, воднист и замърсен с химикали. Както и да е. А, да, командос! Разбира се. И изглежда, като се имат предвид отворените рани на отпуснатия пенис, че някой се е чукал, без да използва подходяща защита. Това, което щеше да се случи след това, щеше да се погрижи за нещата. Не херпесът, а способността на глупака да разпространява вируса. Лаш хвана отново ловджийския нож и заби върха в сухожилието, точно под мястото, където бедрото се впиваше в таза. По отговор тялото направи припадък скок, всичко се оживи за кратка секунда и същото се случи, когато разряза бедрената артерия от другата страна. Така е по-добре, каза когато кръвта потече още по-бързо. Тъй като локвата на дънера незабавно удвои размера си, Панкарят в съседство разбра какво предстои и когато лаш се приближи до него, човекът се бори силно, толкова много, докато не се задави, очите му се завъртяха назад, когато загуби съзнание. Това няма да отнеме много време. Провлачи лаш, не се притеснявай. Докато повтаряше с спускането на панталоните, се сети за баща си. Омега имаше специален начин да приветства новобранците си в обществото на лесарите, но Лаш не се интересуваше от тези сексуални глупости. Това абсолютно не го възбуждаше и имаше усещане за превъзходство, че е останал необвързан. Мърляво, наистина, да чукаш помощниците си. Кажи сирене. Каза точно преди да направи разреза първо в лявата артерия. Когато дилърът се събуди, лицето му се изпъна като сили пути, чертите му се издължиха, докато викаше за помощ и не издаваше никакъв звук и нещата станаха още по-напрегнати, когато Лаш сряза и от дясната страна. Продължавайки към третия панкар, Лаш провери дънера и реши да не продължава напред. Нещата в кръвоносната система там ставаха сухи и не искаше сърдечният мускул да гладува за кислород твърде дълго. Нуждаеше се от него в добро състояние. Ще трябва да почакаш, каза на третия поред. Но бъди готов. Няма да се бавя дълго. Обратно начало на класа, Дънера беше на ръба да загуби съзнание, но приливът на адреналин, който дойде с връщането на Лаш, беше достатъчен, за да го хвърли в паника. Отвори широко, каза Лаш. Доближавайки собствената си китка до устата си, проряза вената си и си помисли, че баща му също е имал свой собствен начин да изпълни тази роля. Но както беше решил предната вечер, това беше нова ера и му се искаше да почете вампирските си корени. Храненето в края на краищата беше необходимост за вида, който го беше приютил и отгледал, така че това неестествено събитие изглеждаше по-естествено по този начин. Като пожела главата на човека назад, Лаш постави прободните рани върху устата на златната рибка. Пи и се присъедини към мен завинаги. Черната тиня, която излизаше от него, го накара да се спре и имаше чувството, че никога няма да свикне с нея. Преди кръвта му беше червена, като хората в това отношение. И миришеше на мед. Вече не. Свивайки устни от отвращение, си каза да се фокусира отново. Някои подаръци идваха с осложнения и наистина ли искаше да бъде безсилен и смъртен? Толкова голямо ли значение имаха външният вид и миризмата на това, което беше във вените му? Подяволите да, каза тихо, докато притискаше китката си към устата на човека и го караше да започне да преглъща, дори докато се давеше. Защото ехо имаше разрез на трахеята му. Пое достатъчно и ударът беше почти мигновен. Движения му сега се различаваха от борбата за освобождаване, епилептичната активност беше повтаряща се и спастична в своята некоординираност, без по-голяма цел за нея. Повръщаше в момента. Първо червената кръв и жлъчката. А после? Черно. Да добре. Същността му превземаше, разпространяваше се, увеличаваше се. И той почувства раздвижване, тръпка, която си представяше като да гледа как се случва зачеването. По дяволите! Господин Малти прошепна зад него. Със сигурност не си забравил как работи това. Сухо възрази Лаш, протягайки ръка напред, плесна с отворената си длан по гърдите на дънера, точно над гръдната кост. Ела при мен. Заповяда. Топлината беше мигновена, скочи нагоре, за да поздрави ръката му, не под палка, а пламък без огън. Вибрацията дойде след това, призивът беше отговорен от нуждата да се отговори. Писъкът беше толкова силен и продължителен, че се освободи от наложената тишина, звънтящата, висока звукова експлозия, нещо, което лаши с писушите си, когато гръдният кош се разпадна и мускулът изкочи, стомана към магнит. Само, че за разлика от метала беше топъл, мек и мокър. 21 глава. Яростта наистина беше черна магия. Или може би зло беше думата. Когато отмъстителната емоция завладя Ласитър, тя беше трансформираща, отдалечавайки го от това, което знаеше за себе си и превръщайки го в чудовище. Седнал в подножието на болничното легло на Рахвин с признанието и, кантящо в черепа му, беше готов да се обвърже убийство. Жив ли е? Повтори с глас, който не звучеше като неговия. Мъжкият, който те е наранил. Жив ли е? Не. Отвърна Рахвин грубо. Не. Отговорът трябваше да го задоволи. Вместо това усети как роста му се засилва. Кой беше изпълнил задължението? Саваш? Или друг нейн роднина от мъжки пол? Още ли? Докосна устата си. Още ли искаш? Да ме целунеш. Отнемо малко време да асимилира това, което му казваше, въпреки цялата ярост. И когато думите й най-накрая се обработиха, те вероятно бяха единственото нещо, което можеше да го охлади. Префокусирайки се, обгърна лицето й в ръцете си, търсейки красотата й, чудейки се как би могъл да изрази себе си. Да, разбира се. Това, което ти се е случило, не си ти. Било е нещо, което ти е направено от някой, който е сгрешил. Някой, който трябваше да бъде удран жив, сантиметър по сантиметър. И да, иронията да й даде сериозен сърдечен съвет, който се отнасяше и за него самия, беше решително и твърдо изгубена от него. Тя беше различна. Какво има? каза, когато тя се напрегна. Сега съм променена. Завинаги. Да, каза той. Но в основата си все още си ти. Не, не съм. И ме е страх да ти кажа това. Докато тя се колебаеше, той хвана ръката й и я сложи на сърцето си. Можеш да ми кажеш всичко. Всичко. Накъсаното й вдишване, бледото й лице, начинът по който се държеше толкова здраво, го караха да поиска да започне да търси оръжие. Но вече знаеше, без да проверява под болничното легло или да гледа в шкафа над малкия леген че в стаята за възстановяване няма пистолети или ножове, няма огнехвъргачки или гранати, няма брадви, няма чукове, няма триони или лостове. Освен това, нямаш и мишена. Само проклетото легло. Търкалещата се купчина с абсурдния му опит да я нахрани. Телевизорът въгъла окачен на тавана. Медицинско оборудване, което не се използва. Подяволите, защо задникът трябваше да е мъртъв? Искаше да го убие. Кажи ми, Поткания. Обещавам ти, няма нищо, което можеш да кажеш или направиш, което да ме накара да те видя в друга светлина, различна от сега. Когато наведе глава, платинената и коса падна напред като вуал. Истината е, че, въпреки че беше ужасно, съм по-силна заради това, което ми беше сторено. Когато очите й се стрелнаха към неговите, сякаш за да провери реакцията му, той кимна. Това е защото си оцеляла. Прибра косата й назад, за да може да продължи да я вижда добре. Знаеш ли, в моята работа съм преплитал пътища с много оцелели. Само малцина имат белези отвън, а дори и да имат това, което е отвътре, винаги е било по-трудно да се лекува. Но си права, те са по-силни заради това, което са изтърпели. Тогава не ме съди, не го правя. Докосна брадичката й и повдигна лицето й. Мисля, че си още по-красива, защото си оцеляла. Последва дълго мълчание и предположи, че тя осмисля думите му, тона му, настроението му за истинността на това, което и казваше. И точно се чудеше какво още да каже, за да я успокои, тя се прокашля. Ще направиш ли нещо за мен? Каза, ако е, приемливо за теб. Всичко. Както беше направил с нея, сега тя направи с него. Свободната й ръка се вдигна, върховете на пръстите й се движеха по лицето му докосвайки челюста му, бузата му, косата му. Очудването в очите й, благоговението го смириха и почти и каза, че е неуместно. Искам да го изчистиш от мен, сведе поглед към половера и дънките си. Искам споменът за това, което той направи, да ми бъде отнет. Искам да мисля за теб, никога за него. Моля те, накарай това да изчезне. Колебливата и молба и всичко, което предполагаше, спряши бъния му дъх. Подяволите беше седял в краката на Създателя, бе виждал земята от друго измерение, бе усещал смените на ражданията със смъртта. И никога, никога не е бил толкова развълнуван, никога не е бил толкова решен. И докато си представяше да прави точно това, което Рахвин беше помолила, призракът на Девина мигновенно се вдигна и той махна тази глупост. Щеше да заключи тази гадост в трезора си и никога повече да не мисли за нея. Изчистена. Изтрита изчезна, сякаш никога не се е случвало. В края на краищата, защо да натоварва Рахвин с това, през което е преминал? Когато го обзе чувство на мир, това беше неочаквано. И той докосна устните и спалец. Ще те целуна, сега. И можеш да ми кажеш, какво друго искаш да направя. Или ако промениш решението си, можем да спрем. Няма да спра. Очите й се насочиха към устата му. Мисля, че реших в първия момент, когато те видях, в къщата на Лукас, в гаража. Избрах те тогава, избирам те и сега. По дяволите не можеше да диша. Спомням си този момент. Ти ме плени. Стоеше там със саваш и не можех да откъсна очи от теб. Целуни ме. Ласитър се наведе и се изгуби в очите й. Светът около тях изчезна. И този вид магия, толкова различна от тази, идваща си е роста, беше нещо, което обичаше беше толкова унищожен от демона, оставен деморализиран и несигурен, как може да се възстанови, но Рахвин му показваше пътя, да и служи беше новата му цел, която го направи цял по начин, който не можеше се предвиди. Спасявайки и двамата, обичам те, помисли си точно, когато постави устата си върху нейната. Ласите запази целувката мека и бавна, давайки и възможност да се отдръпне, да преосмисли, да натисне спирачките когато тя просто издаде умоляващ звук, който се спусна точно между краката му, наклони глава и задълбочих контакта, галийки устните си по нейните, докато обхващаше тила й. Тя беше тази, която легна назад и когато той тръгна с нея, протегнаха телата си заедно, заключи ключалката на вратата с ума си. Повдигна леко глава и отдели малко време, за да се потопи в гледката към нея, копринената и коса, която се спускаше върху възглавницата, гладните й очи се плъзгаха по лицето и раменете му, сякаш не знаеше какво да очаква. И тогава му просветна. В известен смисъл това беше първи път и за двамата. Господи, надяваше се, че може да го направи добре за нея, и докато се притесняваше дали ще знае как да достави удоволствие на своята жена, сенките от онзи кошмар с демона се разхождаха из периферията, сигурно, Сякаш версия на девина дебнеше около леглото. Отново целувайки рахвин прогони за плахата и научи какво харесва тя, какво е накара да се насочи към него, какво е накара да притисне гърдите си в неговите. Но все още държеше бедрата си назад, защото беше твърд като дъска. Тялото му можеше моментално да се обвърже. Може ли да те докосна? Попита срещу устата му. Стонът, който излезе от него, беше изцяло в очакване. Навсякъде. Целувката продължи, докато ръцете й се качиха нагоре по бицепсите му и се понесоха по раменете му. После се озоваха в косата му, потънаха навътре, довеждайки го още по-близо до устата й. Следвайки нуждата й, беше внимателен, когато влезе в нея с езика си, облизвайки я отвътре нежно. Беше толкова настроен да се увери, че третира устните из вниманието, което заслужават, че не забеляза веднага, че тя вдига блузата му върху гърдите му. Крайна сметка обаче, хладният въздух, удрящ горещата му кожа, достигна до него и той се отдръпна леко назад. Може ли да те видя? Прошепна. А сребристите й очи блестяха. Каквото поискаш. Седна. Искаш ли да ме съблечеш или аз да? Тя отговори на въпроса, преди да го довърши, ръцете й се върнаха към подгава на синята блуза, и когато повдигна края, той вдигна ръце. По-високо, по-високо, по-високо. Точно когато главата му беше потънала в гънките, тя издаде мъркащ звук. И тогава той отново прогледна. Тя пусна ризата на пода, сякаш беше забравила, че дори я държи. И сложи ръце върху него, започвайки от ключиците му. Удивлението в лицето й го накара да се почувства по-мъжествен и му се прииска сега да носи всичките си златни веришки, за да може да ги почувства как се движат по кожата му и да чуе сладкия звън докато тя изследва гърдите му. И последва веришките до пиърсинга на главата на члена му. Но това беше минало. Къде са огърлиците ти сега, ангеле? Въздъхна. Преди носеше много. Няма ги. Може би ще си сложа пак някой път. Бих искала това. Дори само за да мога да ги сваля от теб една по една. Тя се изчерви и сведе очи. Това е глупаво. Разбрахме се. Когато погледът ти се върна към неговия. Той кимна. Ако нямаше да се наложи да те оставя, щях да отида да взема Синджири веднага. И тогава осъзна. Какво има? Попита, докато ръката й се спускаше към гръдната му кост. Какво те притеснява? Аса! Хвана ръката и целуна Длантай. Не искам да те стресна, но искаше да свали дрехите й и да я целуне на места, за които не беше сигурен, че е готова. По дяволите, искаше да се нахвърли върху нея, точно сега, без да се засягаш каза сухо. Спасих куче по-рано през деня. Моят прак на изненада е доста висок в момента, благодаря ти много. Той се засмя. После притисна устата си към ръката й. Когато тишината стана неловка, веждите й повдигнаха. По-скоро се надявам, че ще намериш изход от този сегашен недостиг на думи. Харесва ми начина, по който говориш и акцента ти. Завърташ ръ, той то минава право през мен. О, той погледна устата й. Това ме кара да се чудя какво друго можеш да направиш с езика си. С изненадваща смелост го срещна право в очите. Нека разберем, а... 22 глава. Докато Рахвин чакаше Ласитър да отговори на доста явната и покана, се наслаждаваше да изследва горната част на тялото му, усещането за кожата му, толкова топла и гладка, простора на раменете и гърдите му, толкова обширни и твърди, всичкият този пейзаж – който се нуждаеше да докосне. И докато си го представеше с златото му, се възбуждаше от идеята, какво би било да държи синджирите в ръцете си. Е, ще ме целунеш ли отново? Каза с дрезгав глас, който не звучеше като нейния. Харесвам езика ти в мен. Подяволите да. Изпъшка и затвори очи за секунда. Хващайки го за раменете, използва тялото му за да се придърпа към него и докато се приближаваше до устата му. Се чуда мърка доволно. Контактът започна леко, както преди, но не остана такъв. Ръцете му я обгърнаха и я имаше смазващо усещане, от което искаше повече, докато я притискаше към себе си яростно. Отново прокара пръсти в русо, черната му коса и поиска да съблече собствените си дрехи. Искаше да е гола под него. Искаше. Отдръпвайки се назад, Дишаше тежко и очите й се впиха във врата му, където дебелата вена минаваше нагоре от страни. Докато върховете на зъбите й изтръпваха, изпита непреодолима нужда да разбере какъв е вкусът му, направи го. Отдръпна се в шок, но той обхвана тила й и я задържа на място. Вземи ме. Искам да ме бележиш. Искам да знам какво е да забиеш зъбите си в мен. Сърцето на Рахвин се разтоптя, но се поколеба. Не искам да те нараня, не можеш, не се тревожи. Дори да го направиш. Не ме интересува. Ръката му се пъхна под косата й и я погали потила. Кръвта ми може да не ти предлага прехраната, от която се нуждаеш, но искам да ти дам част от мен. Дори и да не е достатъчно. Умът ти каза не. Тялото и да. Сега гладът ти говореше. Решението беше взето, преди да осъзнае, че ще стигне до каквото ти да е заключение. И зъбите й се спуснаха чак додолу в устрем изправяйки се, от устата излезе съскане. Удари с сила, което трябваше да я притесни, но не го направи, защото беше толкова гладна, че пиеше от него. От страна на Ласитър, неговият лай на издишване, когато бяха направени пробивите, прозвуча като триумф в ушите и след това не чуваше нищо. Пиеше, преглъщаше, поемаше го. Имаше вкус на невероятно бяло вино, кръвта му се врязваше в нея със твърчене, Пътят от него изгаряше гърлото й и удряше стомаха из пламък, който влизаше право в съединителната част на бедрата й. Сърцевината й сякаш се отваряше завладяна от вкуса му и реакцията стана още по-интензивна, когато тя се вмъкна във вената му и засмука от източника, придърпвайки все повече и повече от него в себе си, докато тялото й не стана толкова горещо, че се задърпа дрехите си в опит да ги махне. ше те... Каза и от нещо, което изглеждаше като огромно разстояние. Ще се погрижа за това. Следващото нещо, което усети, беше охлаждане по кожата й. Цялото тяло, сякаш това, което носеше, се беше стопило. Не обърна внимание на това как и защо. Вместо това дръпна ласитер върху себе си, премествайки тежеста му, докато му правеше място между краката си. Рахвин. Произнесе името й, когато твърдината от предната част на бедрата му се намести пред сърцевината й. Натискът донесе пронизително ехо на удоволствие в цялото й същество. Но само за миг усети изключителната тежест на силното му тяло върху своето. Веднага щом регистрира усещането, той претърколи торса си настрани, оплътнението на устата й се движеше заедно с врата му. И тя имаше чувството, че той се препозиционира така че да не е приклещена или в капан. Но тя знаеше с кого е. Това, от което се тревожеше, беше да не му навреди. Не беше сигурна, дали той разбира опасността, на която се е изложил. Той разчиташе на нея да спре да пие, когато с всяко преглъщане тя ставаше все по-ненаситна да вземе от него. И тогава желанието за чифтосване, което се отвояваше. Обземаше я огнена буря, която беше несъвместима с вземането на рационални решения. Когато в основата на мозъка и започна да звучи аларма, разбра, че трябва да действа бързо. С самоконтрол, който не подозираше, че притежава, се насили да се откаже вената му. И когато се дръпна назад, с удивление, видя сребърен проблясък около раната. «Кръвта ти!» – каза с удивление, докато докосваше устата си. «Не спирай! Вземи повече от мен! Вземи ме целия!» И роста, която изпита, беше същата като в очите му, и това беше още по-опасно. Той нямаше да спре това. Не, няма. Докосна лицето му. Не е безопасно. От прободните рани по гърлото му се стичаха сребърни нишки, и в бърз прилив облиза раната затворена и усети изтръпване по цялото си тяло. Наистина, това не беше като никое хранене до сега, обзея усещане за сила, но имаше и още нещо. Блясък. Сякаш кръвта му и донесе хранителни вещества, които никога преди не е имала, дори не е знаела, че има нужда. Ласитър, искам те, въздъхна. Моля те, боли ме. Ще се погрижа за това, не се притеснявай. Очите му се спуснаха надолу. О, Боже, красива си. В дъното на съзнанието си беше изненадана, че се чувстваше толкова удобно да бъде гола с него. От друга страна, така знаеш, че си с правилния мъж, че си в безопасност. Че си ценен. Когато наведе глава към нея, тя посегна към устата му и нещо се отприщи. В нея, в него. Целувката стана интензивна, устните му смилаха нейните, а след това езикът му беше вътре в нея, докато впиваше в гърба му късите си ногти. Този път, докато го дърпаше, той отиде там, където го искаше. Изцяло върху нея косата му падаше около лицето й, всичките руси и черни вълни. Дебелината между бедрата му отново се притискаше в нея. Само, че този път, без преграда от нейна страна и само долнището от негова. Така, че всъщност нямаше никаква бариера. Избута коленете си нагоре, наклони бедра и... Стонът, който излезе от нея, беше толкова силен, че вероятно трябваше да мълчи повече, тъй като стените и вратите бяха тънки. Но тогава Ласитър погълна по-голямата част от звука. Оттам нещата станаха по-горещи движението. Най-скъпа с край той започна да огъва долната част на гърба си, а след това да го отпуска, да се огъва и отпуска, и с всеки прилив напред тази негова възбуда галеше влагалището й. Скоро щеше да бъде вътре в нея, правейки това, и тогава щеше да я изпълни. Отпреди беше мразила това, същността на този аристократ, която влизаше в нея. Сласитър искаше да бъде негово вместилище. Нуждаеше се от освобождаването му в сърцевината и точно както магическата му кръв беше потекла в гърлото й. Звезда, звезда, звезда! Колко далеч би искала да стигне това? Зачуди се Ласитър. Не беше сигурен как ще се чувства Рахвин с него върху нея, но с начина по който стенеше. Особено като започна да я язди малко. Изглежда, че искаше това толкова силно, колкото и той. И след като беше взела вената му, той беше на следващо ниво горещ за нея. Почти свърши точно сега, прекъсвайки целувката, се повдигна от нея. Под него тя беше зачервена и задъхана, главата й се въртеше напред-назад върху възглавницата от разочарование. Когато поиска дрехите й да изчезнат, се подчини като ги измъкна с ума си, така че сега той беше това, което я обличаше. Само долната част на болничния му панталон ги разделяше. Рахвин, каза, докато се взираше в грандиозните й гърди. Очите й трепнаха отворени. Да! Гледай ме! Когато се увери, че го вижда правилно, наведе глава и целу на рамото й. След това ключицата й. След това горната част на гръдната й кост. Прокара ръка надолу по ребрата й и се придвижи по-надолу по тялото й. Толкова си дяволски красива! Голите й гърди бяха с розови върхове и идеални пропорции за тялото й и трябваше да ги докосне, ръката му трепереше, докато обхвана едната и докосна с палец зърното й. Рахвин извика отново и се извив ръката му. Той не можа да устои. Водейки с езика си, я облиза. И беше възнаграден от това, че тя се държеше за него, докато я смучеше, отнасяйки се с нея, както трябва да бъде третирана, като се увери, че знае кой постъпва правилно с нея и все пак тя сякаш знаеше. Не изглеждаше да има никакво объркване с това, което и се беше случило преди и беше поразен от смелостта й. Нямаше нужда от подробности, за да знае, че насилието я е наранило и травмирало, но ето я наслаждавайки се на него, докато той се наслаждаваше на нея. Тя го вдъхнови и чрез нейния пример се почувства отделен още повече от това, което му беше сторено. Рахвин беше неговото изцеление. И в същото време неговата гибел по най-добрия възможен начин. Чук, чук, чук. Ласитър вдигна глава от гърдите й и яростно погледна към вратата. Не, сопна се. Не сме тук. Гласът, който дойде през панела, беше последният, който искаше да чуе. Жалко. Трябва да говорим с теб. Ах, Еди, помисли си, докато стисна очи от разочарование. Какъв перфектен, ужасно лош момент, глупак такъв. Чук, чук. Ласитър, ние сме в стаята за почивка. Нека приключим с това. Отвори клепачи и погледна надолу към Рахвин. Тя беше шибано блестяща, бузите й бяха силно зачервени, устните й бяха подути от устата му, зърната изтегнати и жадни за повече внимание, което искаше да им даде. Съжалявам, прошепна. Трябва да отидеш да говориш с тях. Отвърна със също толкова тих глас. Ще се видим след минута в коридора. Обяви Еди от другата страна на вратата. Или ще дръпна стол и ще използвам кокълчетата си, докато не прокървят. След това, което Ласитър предположи, че е заминаването на ангела, обмисли различни проклятия. И не в смисъла на псовни, а действителни заклинания, с които можете да прокълнете някого, много от които, ако бяха в действие, щяха да изискват Еди да отиде в спешното отделение. Незабавно, гласът на Майкъл Скот мина през главата му. Надхитрих ви и двамата. Аз съм проктолог, затова карам кафява сонда. Няма да се бавя дълго. Промърмори. Като хвърли последен поглед към гърдите й, премести ръката си над нея и извика дрехите й обратно, което се почувства сякаш опакова отново подарък. Рахвин погледна надолу към себе си и се усмихна. О, наистина си фокусник. И ще чакам толкова дълго, колкото ти е необходимо. Жено, каза, докато ставаше от леглото. Последното нещо, което искам да направя, е да те накарам да чакаш. Ласитър, ти си феар съм. За секунда нямаше представа за какво говори. После улови къде са очите й и се погледна. Всъщност думата може би беше нецензурна. Защото ерекцията му беше направила адска палатка в предната част на панталона. Той се покри. Съжалявам. Не се извинявай за това. Протягайки ръка, каза: Преди да си тръгнеш, мога ли да те докосна? Като дръпна бедрата си извън обсега й, се хвана с две длани. Ще свърша. Всъщност беше на път да изпита оргазъм точно сега. Между натиска да се сдържи и погледа щеше да го загуби, по дяволите. Като че ще изпитам оргазъм, Незабавно. Моля те. Просто искам да видя, искам да гледам. А ти нямаш време, нали? Значи има удобство в бързината, нали? Е казано така, би било почти глупаво да не го направи. Рахин. Капитулацията му беше изписана навсякъде в сричките на името й. Ако си сигурна. Ще моля. Ако това ще те убеди допълнително. Когато очите му щяха да изкочат, тя понижи гласа си. Моля. ласитер. Позволи ми да те видя как достигаш удоволствието си. Моля те. Тя завърши всичко с облизване на устните си, хубаво и бавно. Докато очите му се въртяха назад в главата му, пристъпи към нея. И когато не усети докосването й, се зачуди дали не е променила решението си. Отвори очи. А тя се усмихна. Мислех, че може да искаш да гледаш. Знам, че ще ми хареса да те видя на гърдите си. О, подяволите! Ръката й беше колеблива, докато се протегна напред и тогава докосна до свръхчувствителната му главичка. Звукът, който издаде, беше експлозивен и бедрата му се тласнаха, блъскайки го в длантай. «Искам да видя», каза дрезгаво. Ласитър покри лицето си с ръце. «Убиваш ме, жено. Мислех, че си безсмъртен, ангел мой. Не и когато си помисля. О, подяволите!» Пръстите й докоснаха долната част на корема му, докато освобождаваше връзката, която бе завързал отпред на панталона, и триенето на свободния памучен плат беше достатъчно, за да го тласне право към ръба. Тогава се появи ново мъчение. Неравностите, ударите и разместването на колана, който се простираше по цялата му дължина, смляха кътниците му, след което ерекцията му изкочи. Ах! Въздъхна. Сякаш одобряваше това, което бе открила. Свеждайки очи, погледна надолу по гърдите и корема си към огромната си възбуда, точно когато ръката на Рахвин обиколи тялото му. Едва имаше време да излая името й, преди да бъде сполетян от най-мощния оргазъм, който някога е имал. Като хвърли ръка на сляпо, се хвана за нещо, одеяло, чершав, каквото и и го дръпна върху члена си. Хвана струята точно на време. Не можеше да каже същото за баланса си. Докато се клатеше на страни, Леглото се повдигна и му попречи да се удари в пода. Разбира се, беше обратното, но беше абсолютно извън проклетата планета, така че по дяволите сигурно изглеждаше, че все още е на крака. И провалът не беше най-мъжественото нещо, но Рахвин изглежда нямаше нищо против. Когато първоначалните спазми преминаха, тя изтена от дъното на гърлото си и след това направи известно изследване, което го накара да започне да пуска всичко от начало изтегнат в долната част на леглото, наблюдаваше лицето й, докато тя отлепеше одеялото от него и се взираше в еакулациите му с увлечено внимание, където маркираше плочките му. Мамка му, тези ангели можеха да почакат още малко. 23 глава Аркшули, син на Аркшули и младши, приключи с чакането. Паркира своята тесла в малкия паркинг на скромно ранчо, затвори колата и огледа тихия квартал вампири, които се крият на видно място. Беше гениално и шибано банално. Средна Америка, с нейните обикновени момчета, които харесваха футбол, порно и книги за войната, седящи в обикновените си къщи с хубави дървени подове, не го интересуваше особено. Но все пак той беше задник. Вероятно за това знаеше всички реплики от най-добрите произведения на Денис Лиери. Излизайки, Шули повдигна светло кафявите си велурени панталони, след което изчетка бедрата, само защото му хареса усещането за еластичната кожа. И може би защото беше нервен. След това се заигра с яката на копринената си риза с животински штампи. Тази вечер излъчваше Нео 60-те, модерно настроение, но не беше сигурен, че се усеща изцяло в стила на Хари Стайлс. Светлините в къщата бяха изгасени, което не беше обичайно, затова погледна телефонът си, само за да разбере за стотен път състоянието на безтекстови съобщения и обаждания. Нито едно. Все още. Какво правиш, Нейт? измърмори, докато пъхаше мобилния в задния си джоб и тръгна. Заобиколи от страни на гаража и забеляза навития градински мъркуч, зелен като поляна и подредените кофи за рециклиране на буклук. От другата страна, Задният двор беше тесен и къс, а верандата, която опасваше задната част на ранчото, беше свободна от всякакви мебели, защото бяха прибрани за зимата. В кухнята също нямаше светлини, нито за сигурност. От друга страна, обитателите живееха предимно в мазето, освен когато беше ехо, тъмно, така че не трябваше ли да има запалени лампи, освен ако, разбира се, всички не са на работа подяволите най-накрая», каза Шули, докато стисна с ръка около телефона си и го извади. Не беше Нейт. Шефът им. Отговори. Хей, да. Току-що спрях до къщата на Нейт. Все още не знам къде е той. Какво? Не, всичко е наред. Имам паролите. Просто ще... Не. Родителите му ми ги казаха. Спокойни са. Да, ще ти се обадя след като вляза. Когато приключи връзката, поклати глава. Чудесно! Значи шефът им също търсеше Нейт. От друга страна, човекът винаги се появяваше на работа. Винаги отговаряше на обажданията, дори когато не искаше. Винаги е бил готов да се мотаят. Дори когато не искаше. Качвайки се на верандата, Шули отиде до плъзгащата се стъклена врата. Беше чувал, че виша с братът от черния кинжал е оборудвал тези домове с всякакъв вид сигурност, така че беше добре наясно, докато въвеждаше цифровата последователност на клавиатурата, че нарушаването ще бъде записано и може би дори проследено. Но Мърдър му беше дал достъп, защото всички знаеха, че Нейт се сблъска с някои особени обстоятелства. Всичко това беше станало още по-специално преди няколко нощи. И да, разбира се, помисли си, когато пристъпи и плъзна вратата за себе си, Можеше просто да отбележи факта, че е странно, че не се е чувал с най-добрия си приятел от 24 часа. Но какво, ако просто е параноичен? Ами ако греши, като се тревожи? Ами ако Нейт беше напълно добре, имаше си някаква работа, просто не му се иска да говори с стария си приятел Шули и закъсняваше за допълнителната смяна, която бе взел, за да изкара повече пари. Или какво? ако човекът обръща нова страница, сприятелява се някъде и просто е станало недоразумение с работния график на строителната компания. Вътре в къщата всичко беше спретнато като под кърфица, което беше една от онези поговорки, като «щастлив като мида», който не беше сигурен, че разбира. Изрядни ли бяха кърфиците? Може ли да са разхвърлени? Дали мидите наистина са били правилно определени с депресивни епизоди? Каквото и де, плотовете бяха чисти, нямаше мръсни чинии в мивката, нямаше тигани в сушилнята. Лекият бръмчащ шум подсказваше, че съдомялната машина работи или може би някъде пералня. Ехо! Извика. Нямаше отговор. И така отиде до вратата на мазето. Като всички вампирски домове от този род, спалните помещения бяха долу и имаше още един кот, който трябваше да въведе. Когато обърка две от числата, трябваше да въведе отново последователността, преди да чуе резето да се отдръпва. Най-накрая. Светлина. Когато отвори стоманената врата, изпита облегчение от осветлението и си помисли, че е странно как таванно тяло може да повиши настроението ти. Разбира се, това беше изкуствен оптимизъм. По същия начин, една тъмна стая можеше да бъде напълно безопасна, знаеше, че това, че можеш да виждаш – не означава, че таласъма не те чака за тъгъла. Все пак имаше по-добър шанс да се защитиш. Нейт беше наполовина надолу, по покритите с стълби, когато изпита отвратително усещане в стомаха си. И когато стигна до дъното и пристъпи в долната жилищна зона, разбра какво е това. Метал. Усети мирис на оръжие. Наклони глава наляво и погледна надолу по коридора. Спалнята на Нейт беше първата и вратата беше затворена. Мой човек, каза високо. Какво правиш? Докато се насочваше през килима в хола, подуши още малко въздуха. Определено – пистолет. Може би мърдър се приготвяше за нощта. Това трябваше да е, нали? Братът винаги беше въоръжен, когато излизаше от къщата, а това означаваше да се увери, че оръжията му са в изправност и в кобурите си. Нейт, при затворения панел се наведе и почука. Нейт, протягайки ръка, наблюдаваше от разстояние как стиска топката. Влизам. Точно. Сега. Шули отвори широко вратата и се приготви за. Нейт? Глупав въпрос. Тъмно синята стая беше сравнително малка и човекът не беше в нея. Освен ако не се криеше в килера. Голямото легло, което беше необходимо за размера на Нейт, беше избутано въгъла, така че нямаше друга страна, от която да е напода отзад. Скринът беше плитък, не е нещото, с което някой като нейт може да играе на криеница, същото и с бюрото. А що се отнася до дрешника? Шули отиде и бутна плазгача на страни, за да разкрие тениските, суичерите и самотните ризи, висящи на пластмасови закачалки. Нейт мразеше шкафовете по някаква причина. Каза, че обича да вижда дрехите си наведнъж, или не знае какво да избере. Сякаш има огромна разлика, измърмори Шули. Точно когато се обърна, видя мобилния телефон. Стоеше на нощното шкафче до възглавниците, които бяха спретнато подредени до таблата. С нова доза ужас Шули излезе от стаята и погледна по-навътре в тесния коридор. Докато вдишваше през носа си, усети миризмата на приятеля си. Въпреки, че беше невъзможно да се разбере дали е от спалнята или човекът наистина току-що беше минал през коридора. Нейт? продължавайки нататък, подмина няколко други затворени врати, които винаги е предполагал, че са стаи за гости, защото главният апартамент на родителите на Нейт беше долу в другия край. И тогава стигна до тесен чифт с гаваеми панели. Разделяйки ги, разкри подобен на свод портал от поцилена стомана. Ръката му трепереше, докато въвеждаше кода, а когато ключалката се освободи, се чу съскане и разместване. Изтегляйки тежката врата широко, получи ясна гледка към тунела за бягство, благодарение на редиците от флуоресцентни лампи в ниския таван. Вдишвайки дълбоко, усети миризмата на пресен гипсокартон и омекотителя, използван от Нейт за дрехите му. По-късно ще се чуди защо е спрял да вика името на приятеля си. Движейки се безшумно, проследи миризмата на прането и забеляза, че свежият въздух се е смесил с него всъщност вече не можеше да открие онази миризма на оръжие и си каза, че всичко е наред. Нейт просто беше забравил телефона си, а не го бе оставил умишлено. Нейт тък му е излязал от задната част на къщата, след като се е уверил, че родителите му ги няма за през нощта, без конкретна причина. Нейт изобщо не беше депресиран заради жената, която беше изгубил, въпреки че всъщност никога не я беше имал. Всичко беше... Добре, Шули си повтори речта за ободряване, докато се спускаше по дългия 200 ярда тунел. И някъде по пътя осъзна, че е идвал тук само веднъж, когато с Нейт за първи път започнаха да се мутаят. Бяха се запознали на строителната площадка. Нейт работеше, защото имаше нужда от пари Шули, защото баща му беше решил, че изграждането на характер е новото черно. Онези лекции от Арк Шули за това как получаването на мазоли – по ръцете му ще преобърне живота му бяха толкова досадни, че беше по-лесно просто да вземе чук и да научи разликата между пирон и винт, отколкото да преживее още една лекция за липсата му настойност. И работата беше тем, че баща му не грешеше. Шули беше мързелив буклук, който просто искаше да изглежда добре и да се чука с женски. Жени. Дори хората бяха добри за него. Нейт не беше такъв. Беше харесал само една жена. В края на тунела имаше още една стоманена преграда, достойна за трезор, и когато въведе кода и чу дрънченето, се чу съскане на освобождаваща се парозатворна камера. Сърцето му започваше да бие по-силно. Беше предпазлив, докато отваряше нещата. От другата страна имаше плитка бетонна стая, осветена от осветителни тела и стълби. Тук беше по-студено. Нощният въздух също беше по-силен в горната част на стъпалата въведе друг кот на друга врата. И тогава беше в сграда, която беше построена така, че да изглежда като навес. Когато излезе от него, се намираше сред дървета в далечния край на квартала. Парцелът беше празен, клоните и стволовете дебели, почвената покривка беше като опакована. Всъщност флората беше умишлено култивирана, за да отклони вниманието и да създаде неудобство за преминаване. Пътят по който беше поел Нейт, беше очевиден, нарушението от няколко стъпки и голямо тяло ясно се виждаше на лунната светлина. Шули го последва, следейки щупените клони и смачканите нови растения. Миризмата на мръсотия беше плътна в носа му и нямаше нищо друго. Вече нямаше омекотител за тъкани или оръжие. И все пак, вятърът духаше отстрани на него. След това, което му се стори като вечно разстояние, най-накрая намери приятеля си напред. През мрежата от напъпили клони и пухкави борови иглички, вледено синята светлина, която строеше от небесата, зърна главата и раменете на мъжкия, задната част на качулката, ясно показваща, че това е нейт. Обърнат с гръб към Шули, вниманието на мъжкия беше насочено към нещо пред него. Пистолетът се приближи до челото му, заглушителят удължаваше цевта, хватката беше стабилна. Точно когато Шули започна да крещи. Спусъкът беше дръпнат. 24-та глава. Няма да се върна, само да сте наясно. Когато Ласитър най-накрая пристигна в стаята за почивка, Еди не беше изненадан от съобщението на Ангела. И също така не беше наистина шокиран, че човекът беше почувствал необходимостта да отложи нещата, съдейки по това как се потърка и намести панталона си. В крайна сметка, онази жена беше в стаята с него. Каква беше поговорката? Спестете вода, вземете душ с приятел. Сякаш имаш избор. Еди посочи свободния стол до малката масичка, на която бяха той и Ейт. И искаш ли да седнеш докато си говорим, или просто да тъпчеш като малко дете? Предполагам, че имаме нашия отговор на това. Помисли си, докато ангелът се приближаваше към автомата като се има предвид блясъка на лицето на момчето, докато обмисляше възможностите си, сякаш компанията в Ритолай беше обидила майка му. Не, че имаше такава. Виж, не ни се ядосвай. Еди, свираме не. Ние сме само пратениците тук. Това е между теб и Създателя. Имаш проблеми с тази ситуация, говори с този, който отговаря. Въпреки, че всички знаеха как ще стане това. Ласитър и изворът на целия живот направиха маслото и водата да изглеждат симбиозни. Човек би си помислил, че създателят би улеснил нещата със себе си. Ласитер ръчкаше по клавиатурата, нещо избръмча и последва падане. Когато ангелът се обърна, държеше сникърс в ръката си. Е, поне гладкият влак спираше на гара доволен. Когато опаковката беше разкъсана, Еди си спомни кога за първи път бе срещнал ангела. Сейт точно бяха излезли от чистилището и тримата се бяха сблъскали по начин, който може и да е бил предопределен, но можеше и да е случайност. Беше нещо като катастрофа. Направете си сметката. Мислиш, че лъжим, че са те извикали у дома ли? Каза Еди. Когато не получи отговор, усети как се надига. Наистина ли? След всичко, през което преминахме. Или си забравил миналото? Ласитър отхапа като акула от Сникърс, а... Нищо от това няма значение сега. Разбира се, че има. Еди се наведе над масата. И няма случайни неща. Търсим те три години и изведнъж се озовахме при теб. Той иска да се прибереш сега. Ти не принадлежиш. Огледа масите и столовете, телевизора, цялата храна, към каквото и да се случва тук. Аз съм духовен наследник на Скрайб Върджин, а може би не трябва да бъдеш. Може би за това се свързахме тук и сега. Когато Ласитър погледна през рамо към изхода, сякаш се готвеше да го използва, страната на гърлото му се откри. Белегът от охапване беше очевиден. Исусе! Измърмори изтощено Еди. Все още не се казвам така. Измърмори ангелът. Никога не е било. Еди стана на крака и махна на Ейт да остане на място. Когато получи кимване в отговор, отиде до другия ангел и протегна ръка. Ласитър избута ръката му. Не ме докосвай. Без да обръща внимание на това, Еди отметна Русо черната коса назад. Знаеш защо той иска да се върнеш. И по-лошо от това да се чукаш с някоя жена, играеш си на Бог, нали? От теб се предполага, че си очите на Създателя, само свидетел, никога участник. А това означава, че не трябва. Хващането за ризата беше точно на нивото на гърдите и той се остави да бъде завъртян и да се блъсне в автомата. Стой далеч от шибаната ми работа. Тогава стой далеч от техните. Тряс. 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 Скърцащият звук на електрическата неисправност беше съчетан с яростно мигане на вътрешните светлини на машината. Примигането преминаваше през разяреното лице на Ласитър и караше нещата да се развиват като странно замразена картина. Не знаеш какво е. Дрезгаво каза ангелът докато жужащ шум възпроизвеждаше саундтрака. Да ги гледам как страдат. По дяволите не знам. Настъпи моментно на объркване. Как можеш да седиш и да не правиш нищо? Защото това не е моята роля. Еди стисна предната част на Ангела, защото двама можеха да играят тази игра. И също не е и твоята. Спасител е термин на изкуството, а не определение за това, което сме. Или може би просто вече не ти пука. Нещата вътре в автомата започнаха да падат, кацайки с пляскане, което беше лесно да се игнорира в цялото напрежение. Не се опитвай да ми влизаш в главата. Изръмжа, Еди. И не се преструвай, че знаеш къде съм бил. Не го прави, подяволите. Защо? Криеш нещо. Точно когато Еди се канеше да хвърли нещо гадно в отговор, може би дори удар. Ейд ги раздели и избута ласитър на страни. И какво знаете, Ядосването от прекъсването беше единственото общо нещо между Еди и Ласитър. И двамата се обърнаха срещу човека. Казах ти да стоиш на страна от това. И ти ли искаш малко от това? Майната ви на двамата, каза другият ангел. Не ми показа каквото и да се друсате двамата. Посочи водопада от закуски, който все още се случваше. Това нещо повръща червата си и мисля, че искам сникърс, защото ти имаш такъв. За част от секундата Еди не можа да схване. Тогава осъзна, че дънната платка на машината Мига СОС, докато всичките й тирбушони се завъртаха наведнъж, стоките й падаха в кощето в подножието, купчи на калории, облечени в цветни турбички и опаковки. Един вид паралел на ситуацията. Шиба на бъркотия. Ей се наведе, пъхна ръката си в процепа и я извади. Мамка му. Милки Уей. Предполагам, че ще свърши работа. Облегнат на плексигласовия прозорец, последните вреци им паднаха, докато отлепеше Станиола със значително повече сдържаност, отколкото Ласитер. Пълната му липса на загриженост беше завидна и досадна. Създателят вече знае, че сме те намерили, каза Еди с поражение. Той знае всичко. Тогава защо той не ме измъкна от планетата? Ласитер прекъсна всякакви спорове, като вдигна длан със знак «Стоп». Той е всемогъщ и всезнаещ. Така че, ако ме иска, защо изпраща вас двамата? Трябва просто да ме повика от дома. Това е наша шиба на работа, нали? Това е всичко, което знам. И слушай ме, каза Ласитър. Ами ако си прав и няма случайни неща, трябваше да ме намериш сега, след колко време. Може би той не иска да ме доведеш от дома, той иска да ми помогнеш тук, Еди масажира болката в основата на врата си. Не ми е интересно да споря с теб за това. Не споря с теб. Моля те да погледнеш на тази ситуация по различен начин. Той е всемогъщ. Щеше да ме извика вкъщи. Вместо това вие двамата ме намирате тук и сега. Той избра да даде на всички ни свободна воля и вие я имате. И той също. Ласи търкимна към Мейт. Аз също. Няма да лъжа заради теб. Не те моля да правиш това. Ласитър погледна към вратата. Еласмен, искам да ти покажа нещо. Няма да преговарям за това. Е, какво ще правиш? Ласитър вдигна ръце, всичко сега какво. Няма да ходя никъде с теб. Ще ме завлечеш в следващото измерение ли? А, как ще стане това? Защо всичко с теб трябва да е трудно? Ейт се наведе към пода. Някой от вас да иска неговия сникърс. Този пот е толкова чист, че можеш да ядеш от него. Когато Еди и Ласитър погледнаха към другия ангел, Ейд посочи наляво. После надясно към десерта, който беше изпуснат, когато нещата станаха физически. Не. Страхотно. Повече за мен. Докато Ейд се занимаваше с сникърте, Еди затвори очи и се помоли за... Мамка му. Вече дори не знаеше. Звезда, звезда, звезда... Навън в гората зад човешкия квартал Шули си проправи път през хръсталака и клоните в паника. Ризата му се закачаше, мокасините му с мека подметка се парзаляха по влажната земя и корените. Хващайки се за тънки стволове, се придвижи напред. Вятърът промени посоката си и носът му се напълни с барут и кръв. Нейт! Някъде в далечината чу лай и нещо сбудли го удари по лицето. И тогава видя тялото, обърнато с лице надолу в парче пролетна трева насред поляна, която позволяваше на лунната светлина твърде много достъп. Така че изходната рана, която беше издухала задната част на черепа, блестеше черна и сива в небесното измиване от синя светлина. О, подяволите! Задави се Шули, докато падаше на колене. Какво подяволите? Нейт! О, Боже, Нейт! Търсики телефона си, не можеше да си спомни в кой джоб го беше сложил. После го изпусна. Загуби се в скръпта. Не можеше да накара ръцете си да работят, защото трепереха толкова силно. Защо го направи? Нейт, защо? О, Боже, защо? Само, че знаеше защо. Рахвин, въпреки, че може би беше нещо повече от това. През всичките тези години в онази човешка лаборатория, където са експериментирали с него. Неговата мамен умряла в плен. Истинският живот не е голяма награда от другата страна. Опита се да набере. Провали се. Забрави, че има гласови команди. Не мога да направя това. Изтърси, докато сълзите се стичаха. Чакай, Нейт, остани с мен. Отново погледна задната част на черепа и не можа да улови повръщаното, което се надигна в гърлото му. Когато започна да се надига, се хвърли на четири крака и се опита да не удари телефона. Повръщането изглежда продължи с часове и той си каза да го спре. Помощ. Имаше нужда от помощ. Сега, решен да овладее себе си, Шули се отблъсна назад, така че седна на задника си. Докато дишаше тежко, прокара мръсна длан надолу по лицето си и усети мазолите, които баща му беше толкова решен да получи като знак за характер. Да, добре, целият този ръчен труд не му вършеше работа в момента. Двамата с Нейт никога не бяха имали смисъл на теория заслужен елитарист и тихо оцелял от нещо, което хората никога не преодоляваха. Но те бяха най-добри приятели. Тялото потръпна. Потръпна. Нейт? Шули се хвърли към човека. Ти? Шули не можеше да разбере какво се случи след това. Според това, което видяха очите му, изглеждаше, че тялото се е преобърнало по гръб. Което би било трудно за вярване предвид на раняванията. И тогава Нейт седна, Торсът му се издигна от земята до вертикалата. Малка следа от кръв оставяше кръглата входна рана в центъра на челото му. Нейт, тихо каза Шули, какво правиш, човече? Като нещо съживено от мъртвите, главата на Нейт се завъртя на върха на гръбнака му към него. Тогава човекът се пресегна и докосна раната от куршум, като улови струйката плазма по върха на пръстите си. Шули избърса устата си с опакото на ръката си. Къде беше телефонът? къде беше шибаният му телефон. Ще се обадя на братството. Измърмори, докато потупваше тревата и плевелите, без да отмества поглед от Нейт. Точно както баща ти ми каза. Той каза, че ако някога има проблем, а това беше шибан голям проблем, трябва да се обадя на този номер и... и... Не се обаждай на никого. Как, какво по дяволите говориш? Нейт, не изглеждаш толкова добре. Не се обаждай на никого. Дай ми само минута. Очите на Нейт бяха затворени и, мамка му, да му даде минута. Шули се хвърли в търсене на телефона, удрейки се по земята, чудейки се защо, по дяволите, с много на светлина, която имаше, не можеше да намери своя шибан. Намерих го. Добре, ръцете му все още трепереха, така че това щеше да бъде забавно. Нейт, въздъхна Шули. Какво правиш? Изправям се. Достатъчно сигурно, Човекът сви колене под него, подпря се с ръка на един пън и бавно, сякаш не вярваше на равновесието си, се изправи в целия си ръст. После отметна глава назад и погледна към небесата. От изходната рана течеше кръв, вече не черна, а наситено червена, когато лунната светлина проникваше през полупрозрачния поток с неловко колебание Нейт бръкна зад черепа си и докосна заещата дупка в нещо, което трябваше да е здрава кост. Обаждам се. Главата се завъртя в посока на Шули. Без обаждания. За част от секундата нишка от страх се уви около гърлото на Шули. Стегна нещата. Но добре, правейки невъзможно да говори или да диша. Очите, които срещнаха неговите, не бяха на неговия приятел. Не знаеше чии са. 25 глава и сега ловуваше. Когато Лаш излезе от скапания апартамент на наркодилерите, затвори вратата и я заключи с ума си. В коридора нямаше никого, но можеше да чуе другите хора в малките им клетки на плъхове да припкат, припкат, припкат. Тръгна без да обръща внимание в каква посока върви. Нямаше значение. Разхождайки се чу телевизори, видеоигри, рогатни. Миришеше на храна, от която устата му се навлажни, някакъв вид месо, което беше добре подправено. Също миризма на трева. Много трева. Когато стигна до очуканото стълбище, осъзна, че някой го следва. Бяха добри в това, стъпките им бяха приглушени до степен, че ако беше човек, нямаше да ги чуе. Но той не беше човек. Знаеше, че ще ударят площадката и се завъртя точно когато превключвателят беше вдигнат. Имаше кратко впечатление за тъмна коса, светли очи и черни дрехи и тогава пое контрола върху ръката, извия назад, щупвайки китката. Когато оръжието падна с трясък и започна да се освобождава писъкът, удари дланта си по предната част на гърлото и прикова хлъзгавото копеле към бетонната стена. Точно до участък от червени и оранжеви графити, които гласят «Пузди», което предполагаше, че колкото и талантлив да беше художникът, не можеше да пише правилно. Схит. Както и да е, Изваждайки ловджийския си нож, Лаш се наведе и застана очи в очи с човека, което беше възможно само защото държеше нападателя си на около 30 см от земята. Това беше глупаво от твоя страна. Каза тихо, докато гледаше как отпуснатата му уста штрака. Сяростен тласък заби острието в червата, завъртя го рязко и рязко се изправи, докато удари основата на гръдната кост. Топло одеяло от кръв погаделичка ръката му върху дръжката на оръжието му и си помисли, че нещото се оказа доста удобно през последните 24 часа. Жалко, че не можеше да го използва по нито един от начините, по които го бяха използвали в рекламата. Цената на дребното беше около 100 долара, имайки предвид броя на пробожданията, които беше направил, пробождания щеше да падне до 4 или 5 долара на работа. Разбира се, беше го откраднал. Така че економиката работеше, дори ако просто го беше използвал като папие. Много глупаво. Остави мъжа да падне и отстъпи назад, когато се случи свиването, крайниците се притеглиха. Докато жертвата му се сви около жизнено важни органи, които бяха нарушени, древни инстинкти на мозъка на Гуштер наделяха над логиката, която би информирала глупака, че е твърде късно. Смъртоносната рана беше нанесена така че вече нямаше от какво да се защитава. Премествайки тежеста си, Лаш вдигна един от ловните бутуши и когато го погледна, отбеляза, че нещата са водоустойчиви. Колко удобно! Постави стъпалото от страни на лицето и черепа, точно до ухото, и когато премести малко от тежеста си, гърченето незабавно се засили, приглушен вик, който бълбукаше, докато окървавени ръце драскаха на пуканите плочки и един на краката, за нагоре-надолу, като куче, което се чеше по корема. Лаш намали натиска, наблюдавайки как движенията се облегчават. Тогава го върна. Какво? По дяволите. Извърна глава и погледна за себе си. Младо хлапе, горе-долу на възрастта на въведените панкари, се плъзна и спря на прага на първия апартамент вляво. В широките си дрехи, нови бутуши и пълъхнал одеколон. очевидно беше готов за добра нощ. Искаш ли малко от това? Провлачи Лаш. Не, господине. Определено не. Когато натрапникът се отдръпна и затвори вратата си, се чу издрънчаване на резе, което беше хвърлено, а след това и плъзгане на верига. Сладко, наистина. Сякаш всичко това щеше да попречи на Лаш, ако искаше да проникне. И все пак уважението беше отдадено и следователно уважение щеше да бъде показано. За момента. Виждаш ли? Промърмори на умиращия, който имаше всички светли идеи. Това е, което трябваше да направиш. Но не, ти искаше да танцуваш с мен. С бърз подскок прехвърли цялата си тежест върху повдигнатия си бутуш, превръщайки се в балерина, балансирайки се с помощта на длан върху пузи. Под стъпалата тялото се гърчеше диво, всичко пляскаше върху изцапания пот, едната ръка беше изхвърлена и омазана в ярко-червената кръв. Но 50 КГ не бяха достатъчни. По негова воля, специфичното му тегло се увеличи до индустриалните стандарти. Покутът беше толкова задоволителен, че Лъж затвори очи и разтвори уста. Беше малко по-малко доволен от резултатите, когато слезе и трябваше да изрита всякакви блестящи отломки. Оставяйки тялото, се върна до началото на стълбите и докато се спускаше, левият му бутуши скърца една-две костици, което беше доста досадно. Когато стигна дъното в предния коридор обаче, нещата се бяха изчистили или изсъхнали и той излезе безшумно от входа на сградата. Осъзнаваше, че по пътя минава покрай двама души. Те не се занимаваха с него, държаха наведени глави и вървяха бързо по пътя си. Така, че не ги притесни. На улицата преценяваше обкръжението си, докато изваждаше телефона, който бе взел от един от новоприятите. Текстът, от който се нуждаеше, беше точно отгоре и бърза проверка на часа го информира, че трябва да побърза. Дематериализирайки се през река Хъдсън до другата страна на Колдуел, се оформи отново на паркинг, който имаше само няколко коли, разположени близо до сграда с бяла мраморна фасада. Светещият курсив над вратата го накара да спре за момент на носталгия. Сакс Пето Авеню. Когато беше с онова семейство, което смяташе за свое порождение, беше купил някой от дрехите си тук. Повечето от тези, които носеше, бяха направени специално за него, внесени от Англия, Италия и Франция. Но и лично беше идвал в този магазин и винаги му харесваше подредеността и раболепието на персонала. Не можеше да отиде на срещата, която имаше тази вечер, както беше облечен сега. Един бърз поглед към себе си имаше за цел да потвърди, че това не е самоугодна загуба на време. И всичко, което видя, бяха петната. Ругайки, избърса засъхналата червена и черна кръв от ловните дрехи и бутуши. Точно когато един добре поддържан мъж в костюм излезе от стъклените врати. Докато човекът се приближаваше, той огледа лаж, което предполагаше неодобрение от морална гледна точка. И не беше ли това нещо, с което щеше да се справи тук и сега? Само, че когато горната му устна се отлепи от зъбите му, лаж зърна табелата с името Едуард. О, значи това беше персоналът, който си тръгваше след като бяха приключили с почистването на съблекалните, броенето на стотинки и проверката дали баните са чисти. Това не беше клиент, нито някой, за когото магазинът е бил отворен след работно време за ексклюзивно пазаруване. Не, това беше работник, който влизаше в BMW серия 2 което без съмнение беше взето на лизинг, прибирайки се в мазето на майка си, където закачаше дрехите си на поставка до двойното си легло. Животът на осъдителния шибаняк вече беше съсипан. Ако не спечели Powerball, щеше да прекара всичките си четири сезона, стремейки се да бъде там, където бяха клиентите, които обслужваше завинаги заедно, докато придобиваше почти там по пътя към апартамент и употребяван Мерцедес Гваген. Накрая гробът му щеше да бъде отбелязан с претенциозен цитат от някакъв мъртъв английски поет, за когото беше чувал онлайн, не защото е учил в Блашляновата лига. Така че наистина убийството му беше ненужно. Освен това, ако Лаш беше честен, нямаше време да се наслади истински на забавлението. След половин час агента по недвижими имоти щеше да го чака в имение, което се намираше в подходящ квартал готов да му покаже имот със стойност. Беше толкова приключил с бърдаците, в които беше попаднал, и за това щеше да се наложи да играе играта на Homo sapiens, за да получи това, от което се нуждаеше. Ново начало. Нов дом. И така или иначе, ако се отклоняваше всеки път, когато някой човек беше шибан задник, щеше да минат десетилетия, преди да може да огледа недвижими имоти. Продължавайки напред, се приближи до заключените врати. Магазинът беше затворил в 8 и той щеше да дойде по-рано, но това беше най-странното нещо. В сегашното си въплъщение не можеше да понася слънчева светлина. Беше опитал отново тази сутрин. Ожилването не беше точно смъртна заплаха, но не му хареса начинът, по който моментално бе станал по-слаб. Това беше опасно. На входа зърна отражението си в стъклото и отдели момент, за да смъкне в кето си и да прокара ръце по косата си. Макар че защо се притесняваше, не знаеше. Интериорът беше затъмнен и изглежда, че съдещият шибаняк Едуард беше последният, който си е тръгнал. На кого изобщо му пукаше как изглежда. Дематериализирайки се в магазина, се огледа и се почувства съвсем спокоен. Имаше редизайн, откакто беше тук за последен път, сега всичко беше бяло и ефирно, с линейни черни акценти, сякаш беше музей или галерия чанти и аксесуари заемаха по-голямата част от пространството около атриума, като по-големите марки закотвяха свои собствени свободно стоящи бутици, разположени по-далеч. Вървейки напред, одобри блестенето и полирането на стъклените витрини и мраморния пот и всеки път, когато вдишаше, получаваше повече от многопластовия парфюмен букет, който се носеше от големия акър козметичен отдел. Фактът, че само светлините за сигурност бяха включени, придаваше на мястото блясък като лагерен огън и той се наслаждаваше на уединението, особено предвид компанията, която имаше в момента. Самотата обаче беше нож с две остриета. Преди винаги е имал личен купувач и докато вървеше към основата на ескалатора, мразеше неефективността да се налага сам да намира отдела за мъже и да преглежда стоките. Лаш спря. Разтърка очи. Зачуди се дали му се привиждат разни неща. На около 20 фута, застанала под сребърния надпис на Гучи, много позната брюнетка в черно буди и обувки на висок ток се взираше през окованата бариера в изложение от чанти на цветя с емблематичните червени и зелени ивици. «Какво по дяволите правиш тук?» – попита той. «Звезда, звезда, звезда! Съжалявам, че трябваше да видиш това!» каза Нейт, когато бутна един клон на страни и след това го пусна. Вървейки зад човека, Шули защити лицето си от шамар, който вероятно би могъл да последва. После пъхна ръце в джобовете на съсипаните си велурени панталони и му се прииска да не ги беше обувал. Бяха финна материя с ниска талия, нещо, което трябваше да се третира внимателно. Влага, мръсотия, грубо оборавене. Разходка от гората с добрият и приятел, който е успял да изхвърли огнестрелна рана в мозъка като настинка. Повече отколкото можеха да поемат. Знаеше как се чувстват. Той също беше съсипан и никакво химическо чистене нямаше да го спаси. На тази бележка отново погледна към тила на нейт. Всичко беше наред и страхотно. Катастрофалната контузия, довиждане, никога не е било окей. Okay. Не разбирам какво става тук. Промърмори докато продължаваха през дърветата, Шули се чудеше как могат да бъдат толкова близо до крайградски квартал и въпреки това да се чувстват като в средата на парка Ади Рундак, на километри от всичко цивилизовано. Въпреки, че предполагаше, че в момента можеше да е в мол по коледа и да се чувства напълно изолиран. Трудно е за обяснение, каза накрая Нейт. На Без майтап, помисли си Шули. Онази нощ, след това, което се случи в глухарчето, Нейт задържа друг клон, този път изчаквайки Шули да го хване, преди да продължи. Бях съживен? В клиниката, да. Беше чудо. Буквално, на лунната светлина, раменете на момчето се повдигнаха в свиване на рамене под качулката му, Суни Колдуел. Изобщо не трябваше да съм тук. Тя ме върна. А сега нещата са различни. Нямаше причина да иска разяснение, коя е тя. Самият тон казваше, че това е Рахвин и по темата върнат обратно. Шули беше предположил, че нещата са били по-скоро в стила на спешно отделение, точно на време, конвенционални неща за съживяване. Не, каквото и да те е направило безсмъртен, или нещо подобно. Когато стигнаха до навеса, който маскираше пътя за бягство от къщата на Нейт, Шули се отдръпна. Оставих колата си при вас. Тогава хайде. Нейт посочи вратата. И без това трябва да ходя на работа. Закъснявам. Човекът все още имаше същия здрав външен вид. Цялото това красавеца съседското момче определено беше типът за определен тип женска или жена. Очите бяха ясни и сини. Лицето беше хубаво и правилно. Косата подстригана по-скоро за практичност, отколкото за стил. Суичерът и дънките също бяха обикновената униформа на Нейт Ала Джошмо, удобни и небрежни, но подчертаващи едрото му телослужение. Но настроението беше мрачно като черна пелерина и вендета срещу герой. «Какво?» – попита Нейт. «Знаеш ли, че това щеше да?» Шули махна неуверено нагоре около собствената си глава. «Знаеш ли, че това ще се оправи от само себе си?» Не беше въпрос. Не. Това беше изискване, защото трябваше да разбере. Защото последиците бяха умопомрачителни по начин, който не беше задвижван от куршум, но можеше и да е такъв. Казах ти, възрази спокойно Нейт. Трябваше да знам докъде се простира. Ами ако не беше, ами ако имаше, тогава щях да знам отговора. Логичният начин, по който беше формулиран отговорът, беше толкова смразяващ, че Шули се почувства принуден да изкаже всичко с думи от една сричка. И го направи. Но ти беше мъртъв. Да, почти. Мъжът кимна към входа на бараката. Идваш ли? Шули протегна ръка и я сложи на едно голямо рамо. Разбираш ли какво казваш? Да, разбира се. Защо мислиш, че почистих стаята си преди да дойда тук? Наистина ли вярваш, че това е нещото, което всички щеше да ни интересува, че дрехите ти са били сгънати по дяволите и леглото ти е оправено? Укачени? Какво? Обичам да закачам дрехите си. Не да ги сгъвам. Шули потърка лицето си и се замисли, че това може да е някакъв прецакан сън, но после отпусна ръце. И нищо не беше по-различно. Все още бяха в гората и малката дума, залп, все още се носеше във въздуха между тях. Нейт, какво по дяволите е влязло в теб и моля те, не ме прави на глупак. Трябва да си разтревожен от всичко това и вместо това ти си. Какво да ме тревожи? Повдигна вежда. Кажи ми, току-що се простреля в главата и не изглежда да се притесняваш от факта, че не те интересува дали си жив или умрял. Да, ето къде съм. Искаш ли да обобщиш всичко за трети път? Ще те накара ли да се почувстваш по-добре? Шули искаше да хване човека за суичера и да изтръска лайната от него. Ако беше умрял и аз те откриех какво, подяволите, мислиш, че щеше да ми причини това. Не трябваше да си тук. Толкова лесно. Вдигна ръце. Щях да получа телефон на обаждане, когато открия тялото ти. Ами родителите ти, те всъщност не са мои родители. Просто ми дават място да подложа главата си. Онази вечер в клиниката, когато влезе на носилка, те плачеха. Беше ли там? Ти самият видяли го. Защото, ако си спомням, все още беше в клуба. Чукаше хора в банята, докато ме прострелваха и кървях на тротуара. Така че, откъде подяволите, по дяволите, по-добре от мен, ще знаеш какво направиха онези двама души до болничното ми легло. Те те обичат, каза Шули грубо. Или може би просто имат комплекси на спасители, които нямат нищо общо с мен. В този случай не е мой проблем, ако всички изперкат. Чуваш ли се? Какво по дяволите? когато гласът на Шули се повиши с една октава и се прожектира като високоговорител, една нощна птица изчезна в тъмнината, но това беше единствената реакция, която получи. Нейт просто стоеше там, сякаш беше лош актьор в ремейка на Долсън Шули поклати глава. Имам нужда от питие. Добре, ще отида да си взема телефона и ще се обадя в работата, че съм болен. Нейт отново свира не по онзи небрежен начин. И без това не ми се ходеше. И мисля, че бих искал да се напия. Това не е правилно. Трябва да поговориш с някого. Току-що разбрах, че съм шибан супергерой, а ти си разстроен. Наистина ли? Това не е лоша новина. Нейт се обърна към бараката и отвори вратата. Излизам за едно питие. Можеш да дойдеш или не. Наистина не ме интересува. Когато вратата на бараката се затвори с трясък зад човека, Шули погледна към небето и реши, че който и да е мъжкият, който току-що е станал и си е тръгнал безгрижно, той не е неговия приятел. Той просто обитаваше в тялото на Нейт. 26 глава. Понякога трябваше да покажеш, а не да кажеш. Осъзнавайки, че тези болки в ангелите го чакат в коридора, Ласитър се шмугна обратно в стаята за възстановяване на рахвин и запази възможно тихо. Беше се извила на страни с лице към вратата, с ръце под брадичката с прибрани крака. От дъното на леглото беше издърпано одеяло, но той си представи, че е била полузаспала, когато е тръгнала да търси допълнителна топлина, защото нещото покриваше само част от краката й и нищо на гърба. Би дал всичко, за да може да се присъедини към нея. Пристъпвайки през хладния покрит с плочки, пот, внимателно повдигна одеялото и го пренареди така, че «Ти се върна!» Каза тя с дрезга в глас. Когато очите й трепнаха отворени, той положи правилно тънкото покритие върху тялото й. «Само за да те проверя. Трябва да изляза. За известно време. Или за повече. Само за малко. Докосна я по бузата. Не се притеснявай». Поне такъв беше планът. Рахвин се претърколи и се протегна. Очите му се насочиха към меките хълмове на гърдите й. Беше се преоблякла в нов комплект медицинско облекло, рехавата материя скриваше извивките и от него, но също и от другите, ако някой друг влезеше в стаята за възстановяване. И да, може би това го правеше пещерняк, почехал, но не бързаше друг мъж да види как изглежда гола. Най-вече защото можеше да се изгубят ума от това колко е красива, и тогава той щеше да се наложи да убие горкото копеле. Ах, да, обвързаните мъже бяха толкова забавни. Къде отиваш? Тя попита. Ако мога да попитам. Разбира се, можеш да. Отивам в къщата за аудиенции. О, тя се отдръпна от възглавниците. Ще бъдеш ли в безопасност? Обещавам. И веднага щом свърша, ще се върна тук. За да могат да довършат това, което бяха започнали, помисли си. Моля те, бъди внимателен. Усмивката й беше притеснената онази, която слагаш, когато се опитваш да не покажеш колко си разтревожен. Навеждайки се, притисна устните си към нейните и се забави с контакта, тялото му мигновено се върна към живот, което, като се има предвид колко шибано разсеян беше с всичките глупости, които се случваха. Беше индикация колко точно е отчаян да я има. Винаги съм внимателен. Целуна е отново. Просто си почивай. Ще се върна преди да се усетиш. Рахвин кимна и продължи да се намества, но не изглеждаше, че ще спи повече. Погледът и беше твърде прикован във вратата. Сякаш знаеше, кой го чака от другата и страна. Не се тревожи за Еди и Ейдриан, каза й. Ще се погрижа за това. Сега тя въздъхна. Добре, изчака, докато клепачите и отново се спуснат. И честно казано, всичко, което искаше да направи, може би до края на безсмъртния си живот, беше просто да стои над нея така, да я пази, докато наваксва почивката, от която очевидно се нуждае. Но не. -е -е -е. Щеше да го играе екскурзовод. Но подяволите, може би ако тези два ангела можеха да видят какво правят братството и кралят всяка вечер, може би щяха да разберат защо трябваше да остане тук. Спи добре, прошепна. Ласите раззапази любов моя за себе си, докато се насочваше обратно към изхода. Внимаваше да премълчи нещата за себе си. После погледна към Еди и Ейдриан. Дайте ми ръцете си, каза той. Еди поклати глава. Няма да се размотавам с теб. Аз да. Ад хвърли последния сникърс, който беше взел от пода в устата си. Нека направим това. И Еди, ще се отпуснеш ли? По дяволите, съжалявам, карамел. Ангелът сграбчи дланта на Ласитър и след това се втренчи Феди, сякаш нещо не беше наред с човека. И не беше ли това най-милото нещо, което Едриан Фогел някога е правил? Знаеш точно какъв е залогът тук, промърмори Еди. Но пое широката му длан и докато ласитър я поемаше, той кимна към Ейт, за да затвори кръга. В момента, в който се осъществи контакт, нагоре, нагоре, и те потеглиха, тримата се понесоха във вихреща се струя – а телесните им форми се превърнаха в полъх дим, който се разсея. Пътувайки като етер, ги изведе от тренировачния център през тръбопровода и когато излязоха в нощта, ги отведе далеч от основата на планината, през парка Адирундак и по край фермите, които обграждаха крайградската пола на Колдуел. Когато най-накрая се озоваха в правилния квартал, се възстанови, а след това и те, телата им се появиха отново в сенките на предната поляна на грандиозна федерална къща. Ейт подсвирна тихо. Хубава квартира. Мислиш да я купиш или това е амбициозно нещо. Повеждайки към вратата, Ласитър спря и погледна през рамо. И двамата ще трябва да останете скрити, нали? Въпреки, че Ейт се придържаше към програмата, Еди все още беше на тревата, бутушите му бяха замръзнали, сякаш беше някакъв тежко товарен градински гном с дебелата си плитка и тези готови за бой дрехи се вписваше. Но само с хората отвътре. Някой от хората, така или иначе. Еди! Ласитър даде знак на човека да се качи. Да тръгваме. След миг ангелът се приближи до плитките стъпала. Пазариш се с грешните хора. Не е нужно да ни убеждаваш. Знам, знам. Вие сте само пратениците, вършещи работата си. Е, аз се опитвам да направя моята, и искам да ви покажа част от нея. И можеш ли да изтриеш тази неодобрителна ехния, която мариноваш? Ще изплашиш шибаните деца. Погледна към Ейт. Или... Беше шанта ви. Той вече не псува. Ейт, свира мене. Не питай мен. Еха. Нови страници се обръщат навсякъде. Какво ще кажеш да поработиш върху отношението си, Блек Холк? Еди удари стъпалата. Не носи отговорност за това, което прави лицето ми, когато говориш. Знаеш ли, промърмори Ласитър, ти и виша сте сродни души. Минавайки през вратата, зачака от другата страна, чудейки се дали някой от тях. Слава Богу, помисли си, докато Еди и Ейт минаха през нея. Фоето на къщата за аудиенции не приличаше на огромното имение от мрамор, огледала и кристал на братството, но не беше и кучешко лайно. Щедрото пространство разделяше това, което някога е било трапезария, която можеше да побере 24 души, и салон, който сега беше чакалня. Официално стълбище в средата водеше до втория етаж, а коридорите от двете страни до библиотеката и кабинета вляво, и втория дом на Фриц, кухнята и килера в дясно. Кимвайки към чакалнята, искаше ангелите да погледнат към цивилните, охлаждащи нервите си, преди да видят своя крал. Имаше три групи, седнали на копринените столове и антични дивани. Всички те мърдаха и кръстосваха крака. Жените проверяваха грима си в компактни огледала, мъжете на телефоните си или гледаха в пространството. Две момчета бяха изправени на крака и се разхождаха. И усърдно не контактуваха с очи или не си пречеха на пътя. Рецепционистката, прекрасна жена, с лека усмивка и умение да запазва спокойствие и да организира нещата, не беше на поста си. Но имаше празно място на мястото за масичката за кафе, където винаги сервираха в началото на вечерта. Може би беше взела таблата обратно за нареждане, въпреки че Фриц нямаше да одобри това. Хайде, промърмори Ласитър. Затворените врати на трапезарията не бяха никаква пречка за него. Но колкото и невидим да беше, в момента, в който се озова от другата страна, Виша се изправи където се беше облегнал си на един от бюфетите, а ръката на брата се насочи към един от черните кинжали, камит, които бяха в кания с дръжките надолу, на гърдите му. По същия начин, рейч, който беше между прозорците, които гледаха към предната част на имението, се стегна и обходи стаята напред-назад с морско-синия си поглед. Имаше аудиенция в процес и Ласитър остана точно на входа, с кръсти ръце и насочи поглед към другия край на стаята. Младата двойка, която беше застанала на персийския килим, не забеляза нищо. От друга страна, те бяха обърнати към огнището. Не, че се интересуваха от скромния огън, който пукаше и изкреше приятелски. Вниманието им беше погълнато от двата футойла, завъртени един към друг. Само една от седалките беше пусната в експлоатация и внушителната кралска форма на род изпълваше прекалено високата му облегалка и щедрите контури. Облечен в черни кожени дрехи и тясна блуза, с тези черни очила, които криеха слепите му очи и дългата му черна коса, падаща от вдовишки връх, беше лесно да се разбере, защо двамата цивилни биха се насрали в гъщетата си. И кралят знаеше, че нещо се е променило в околната среда. Подобно на двамата братя, които го охраняваха, Рот знаеше, че други заинтересовани страни са влезли в пословичния чат. Главата му леко се надигна нагоре, сякаш очите му работеха и той търсеше точно къде са Ласитър и другите ангели. И тогава ноздрите му се разшириха, сякаш подушваше въздуха. Освен това, Джордж, който лежеше в краката му, вдигна квадратната си глава и наостри уши. След малко, кралят отново се съсредоточи върху двойката. Протягайки ръката си, черният диамант, който носеше, проблесна, когато махна. Доведи детето при мен, заповяда. Женската хвърли поглед към мъжкия си и след това премести вързопа в ръцете си. Когато Хелрена и кимна, и двамата се приближиха предпазливо. Имаше смисъл седнал така както беше, с вдигната твърда челюст и всички тези мускули, рот изглеждаше така, сякаш можеше да тръгне във всяка посока, аристократ или агресор. И това беше наистина мъничко бебе Бурито от бледо синьо одеяло. «Да, да, давай!» – заекна мъжкият, докато предпазливо движеше шелана си пред себе си. «Занеси му го!» – мъжът не я изостави. Остана свързан с половинката си, държейки ръцете си на раменете й, притискайки гърдите си в гърба и толкова крехко младо семейство, помисли си Ласитър. Тък му започващи и оплашени до смърт, защото всичко, което имаха в живота, беше увито в този памучен вързоп. «Давай, Лилан!» – прошепна мъжкият. Женската трепереше толкова силно, че изглеждаше сякаш едва можеше да се изправи и Ласитър погледна към Ви и Рейч, Надявайки се някой от тях да се намеси, да се премести и да направи така, че малкия да не се удари в пода и да се отвори като яйце. Но нито един от тях не помръдна. А Сакстън, адвокатът на краля, не се виждаше никъде, бюрото му с грижливо подредените документи и томове от старите закони беше празно за момента. Добре, помисли си, Ласитър, докато тръгна да пристъпва напред. Може също така да покаже как точно е помогнал Лицето на Рот омекна и той се наведе настрани, поставяйки широката си длан върху главата на Джордж, за да погали кучето. Така наричам моята половинка. Каза, докато си играеше с едно от русите уши. Лилан, тя е моята любима. Кралицата, каза мъжкият със страхопочитание. Кимвайки, Рот държеше лицето си насочено към тях. Ние също имаме син. Спомням си колко страшно беше в началото. Наблюдаваш ли го, когато спи? Правихме това постоянно през първия месец. Жената хвърли поглед назад към Хелрена си. След това прочисти гърлото си. С треперещ глас тя каза. Страхувам се, че няма да се събуди. Почти предпочитам да е кисел и плачещ. Рот кимна отново. О, спомням си онези дни. Те са наистина дълги. За мъжки род вече е минало, но никога не го забравеш. Те са толкова малки. Наколко нощи? Жената каза с малко повече смелост. Три нощи. Имаш ли нещо против? Род вдигна ръка към машкаря. Ако ми позволиш да го взема вашата шелън. Цивилният изглеждаше онемял, че владетелят иска разрешение от него. После кимна яростно, преди като че ли да си спомни, че кралят не вижда. Не, имам предвид, каза той. Моля ви, нямам, отвърна жената. Стига и той да няма. Сега, когато кралят протегна ръцете си, женската тръгна напред и докато пренасеше малкия, се чу обучен и крясък. Започна истински плач и докато двойката се втурна напред, кралят закрепи бебето в сгъвката на ръката си и започна нежно да потупва пелената. Потупване, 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 потупване. Малкият се успокои почти веднага, а мъжкият и женската отстъпиха малко назад, държейки се един за друг. Рот промърмори на бебето, а ниският му дълбок глас се разнесе из стаята. След малко премести свободната си ръка нагоре и разтвори гънките около лицето. Прътите му пробягаха по малките черти. На стария език той каза високо. Какво име е дадено на този младенец? Рон младши. Отвърна Хелрена със задавен звук. С настоящото провъзгласявам този прекрасен мъж, като Рон, син на Рон, Гордост на неговата мамен и баща котва на неговата кръвна линия. Нека намери всички благословии в този живот и пренесе в следващите години любовта и честа на семейството си. В съответствие с правилния и подходящ начин и като краля моят баща преди мен и негов преди него, приветствам Рон в телесния свят. И тогава кралят се усмихна. Не по повърхностен начин. Не в стил просто си върша работата. Той наистина сияеше. Топлината трансформира това грубо автократично лице в нещо напълно достъпно. Е, почти достъпен. Когато протегна бебето напред, маменът взе Рон обратно, и тогава двойката падна на колене с наведени глави, но се носеше ароматът на сълзите им на радост. Рот протегна ръка и двамата цивилни целунаха черния диамант прошепвайки думи на преданост и подчинение върху пръстена на древния крал. Ласитър погледна към Еди и Ейт. Гледаха през дългата стая с сериозни лица. Добре, радваше се, че не е необходимо да излага очевидното. Поколения вампири, в разгара на техния крехък смъртен живот, бяха попаднали в съответствие с тази лична церемония, връзка, която преминаваше от настоящия момент към всички онези, които бяха идвали преди обратно към първия крал и първия млад, който е бил признат, приветстван и одобрен. Обръщайки се отново към огнището, очите на Ласитър се плъзнаха напред-надолу към Джордж. Годен ретривъра беше наклонил глава към размяната, с отворени челюсти, в леко прахтене, изглеждаше сякаш също се усмихваше на бебето. Със сигурност беше на штрек и следеше всичко, русата му козина и любезните му очи като втори огън затопляха стаята. Ласитър се опита да си представи сцената без нежното присъствие на Джордж. И не можеше. Господи! Обичаше Рахвин толкова много. 27 глава Долу в тренировачния център на братството, почукването по вратата на стаята за възстановяване беше тихо и почтително. Въпреки това Рахвин седна бързо и сложи ръкат на прескачащото си сърце. «Да!» каза над тропането в гърдите си. Въпреки, че какво точно си мислеше, че идва през тази врата, Елена, медицинската сестра на клиниката, подаде глава. Жената имаше ягодово-руса коса, очист цвят на карамел и с топлата си усмивка винаги излъчваше успокояващо и компетентно присъствие. «Здрасти! Все още ли си добре?» Когато Рахвин кимна, жената посочи нощното шкафче. «Имаш обаждане по телефона. Прехвърлено е от главното табло». Просто натисни мигащата светлина и вдигни. О, хвърли поглед към устройството. О, благодаря ти. Няма проблем. И не забрави, че съм само две врати надолу, ако имаш нужда от нещо. След като женската махна леко и се скри навън, Рахвин погледна телефона, който стоеше на нощното шкафче. Беше виждала такива стационарни телефони да се използват в къщата на Лукас и все пак трябваше да си припомни как да вземе тежкото ръчно устройство, което свързва ухото и устата. Когато не чу звук, си спомни светлината, натисна малкото квадратче и се чу штракване и тихо съскане. «Ало?» – каза. «Рахвин?» – намръщи се. «Шули?» – когато мъжът започна да говори, изкривяване се намеси във връзката. «Шули?» – трудно те чувам. «Къде си?» – в клиниката на братството. Станало ли се нещо? Глупав въпрос. Можеше да не чува всичките му думи, но напрежението в гласа му беше очевидно. Добре ли си? Чу се пръщене, което я е накара да трепне и да махне телефона от ухото си. Когато върна модула обратно, той се чуваше много по-ясно. Имам нужда от помощта ти с Нейт, каза мъжът. Той излезе извън релсите. Може би можеш да говориш с него. Къде е той? Още един глупав въпрос. Къде сте по-скоро? Извън къщата му. Той просто излетя. Сега с се размит звук, сякаш може би имаше бриз, който току-що се беше усилил. Каза, че ще отиде да се напие. Мисля, че ти си единственият човек, който може да го достигне. Той го е загубил по дяволите. Всичко беше по нейна вина. Но къде отиде? Някъде в клубовете. Знаеш ли адреса му? Ела тук и се срещни с мен. Ще го търсим заедно. Страхувам се, че в даден момент ми каза къде живее, но аз пренебрегнах координатите. Последва пауза. Добре, да се срещнем се в глухарче. Спомняш си къде е това, нали? Ще започнем оттам. Докато червата и се стягаха, се замисли дали да не предложи да се съберат някъде, където и да било другаде. Добре, тръгвам веднага. Сигурна ли си, че знаеш къде е клубът? Между едно мигване и следващото тя видя Нейт да пада на колене върху тротуара, малка дупка в предната част на Суитчера му, призрачен поглед в очите му, името й напусна устните му с въздишане. «Сякаш мога да забравя», каза дрезгаво. «Добре, ще преместя колата си и след това ще се дематериализирам. Дай ми 10 минути». Канеше се да му каже да внимава, когато разговорът беше прекъснат. След като върна тежкия пластмасов комуникатор в люлката му, се отмести от леглото и погледна надолу към себе си. Беше облякла от онези широки сини дрехи за удобство, но дънките и половерът й бяха сгънати на стола и тя бързо се преоблече обратно в тях. Когато излезе в коридора, чу хора да си говорят две врати по-надолу, но не пожела да попита за насоки да напусне съоръжението. Затваряйки очи, се отнесе, не по метода на дематериализация, а по нейния начин, след което прекрачи времето и молекулярното пространство, навлизайки в онзи долен регион на граница, която буферира и защитава тук и сега от екзистенциална манипулация. Подобно до това, как атмосферата изолира Земята от студената празнота на космоса. След като прехвърли енергията си по този начин, беше работа за миг да се отдръпне от границата от другата страна на улицата от това, което за нея винаги щеше да бъде място на ужас. Клуб Глухарче беше такъв, какъвто беше и онази нощ, когато Нейт беше прострелян, но сякаш очакваше да е различно. Имаше същият пролетно зелен вход, същият човешки мъж в зелено кафява униформа, същият надпис над вратата и опашка от хора, чакащи да бъдат допуснати. Хей! Рахвин подскочи и се завъртя. О! Здравей! най-добрият приятел на Нейт беше толкова различен от него, колкото можеше да бъде, и както с глухарче, това не се беше променило, въпреки че, като се има предвид развоя на събитията, изглеждаше сякаш всичко трябва да бъде променено. Външния вид и физиономията на младия мъж се трансформираха по материални начини. Ови, копринената риза, стигрова штампа и фините велурени панталони, както и златния часовник – който блестеше на китката, бяха точно шивашката тема за богатство и ексцентричност, която свързваше с Шули. Лицето му обаче изглеждаше остаряло, шеговитата безгрижност не се виждаше никъде в добре оформените черти, които я гледаха, а панталоните имаха петна от мръсотия по коленете и листа, полепнали по меката им материя. По-скоро изглеждаше така, сякаш е преминал през физическо изпитание, както и през психическо. Първо трябва да знам нещо, каза той. Какво? Какво му направи в клиниката? Попита мъжът. И преди да ми кажеш, че е било оказване на първа помощ, току-що го видях да се застреля в главата и след това си тръгна, сякаш никога не се е случвало. Това не е нормално. Рахвин сложи ръце на очите си, сигурна, сякаш това насилие се случва пред нея и тя се опитваше да избегне зловещите му изображения. О, Онази нощ се предполагаше, че метеор е ударил земята в гората зад къщата на Лукас. Не е бил шибан камък от космоса, нали? Била си ти идваща от подяволите, кой знае откъде. С Нейт те видяхме в тълпата онази вечер и ти беше единственият, който не охка и яхка. Каква подяволите си ти и какво направи на моя приятел? Отпуснала ръце, Погледна от другата страна, на улицата към клуба, точно когато колона от автомобили се появи веднага, освободени в началото на пряката от светнала зелена светлина. Той се е загубил, каза Шули грубо. Върна някой различен от това, което беше. Не, както винаги душата му е тази, която познаваш. Въпреки, че се опасяваше, че преживяването го е преобразило непоправимо. Но сега не е моментът за разяснение. Трябва да го намерим. Когато започна да пресича улицата, Шулия е хвана за ръката и се извиси над нея. Дължиш ми обяснение. Тя кимна. След като се уверим, че е в безопасност, след като стигнаха до споразумение, заедно претичаха през четирите алеи и когато се приближиха до човека, който пазеше входа на клуба, мъжът трепна и вдигна ръка на главата си, сякаш от болка. Ах, да, изтрити спомени, опитващи се да изплуват на повърхността винаги са били неудобни. Шули пристъпи напред и извади нещо от джоба си. Мой човек. Когато протегна ръка, пазачът протегна собствената си длан напред. Въпреки, че примигна, сякаш му беше трудно да фокусира очите си. Продължавайте, каза мъжът с зелената риза. Рахвин погледна човека в лицето, спомняйки си как точно преди стрелбата се беше втурнала към него, когато той лежеше на бетона на не повече от два фута от него и тогава пистолетът гръмна и Нейт падна на колене и произнесе нейното име. Нека направим това. Измърмори Шули, докато я издърпваше през вратата след себе си. Вътре имаше ясното усещане за ритъма на музиката и смътното впечатление от всички цветя. Последните бяха по стените във вази от безброй разновидности и по край основата на тезгяха, който минаваше по цялата дължина на клуба. Зад тази преграда имаше още цветя между бутилките с питиета, които бяха подредени върху дълъг набор от рафтове, а таванът също беше осеян с тях. Всички обаче бяха фалшиви, само купринени листенца и пластмасови стъбла. Беше ги изследвала през онази съдбовна нощ и беше разочарована, че са само иллюзия. Междувременно, насърчени от електронния ритъм, хората изпълваха дансинга, движейки се на фона на вихрещата се музика, която не приличаше на нищо, създавано по нейно време. Сред гъстотата от тела по Търсинейт, ръста му и широките рамене бяха комбинация, която би трябвало да е лесно забележима, и знаеше, че има вампири, омешани с другите видове, вида и оставаше незабелязан от мъжете и жените, но моментално разпознат сред онези, които бяха като нея. Без нейто обаче. Хайде, трябва да минем през бара. Обяви Шули, докато я издърпваше напред. Всякакви посетители се бяха натъпкали до тезгяха, струпвайки се в мини групи от по двама и трима, като тези подвойки се гледаха в очите, докато чакаха напитки, които бяха розови, зелени и жълти. Имаше такъв хаос в околната среда, с всички хора, които се тълпяха наоколо, заредена атмосфера на очакване бръмчеше заедно с странните високи ноти и грамотевичните басови перкусии, долитащи отгоре. Когато дойде за първи път онази вечер, се чудеше как такъв шум би улеснил поздравяването и общуването. Но тогава осъзна, че оглушителният звук изисква мъжете и жените да се навеждат един към друг, за да чуят и да бъдат чути. И това беше целта. В далечния край, където се разменяха пари за напитките, Шули поклати глава. Трябва да е тук. Той всъщност не е бил в други клубове и нито един от хардкор клубовете не е в негов стил. Изчакай да проверя туалетната. И не си тръгвай, ако го намериш. Шули я е потикна към началото на един коридор. И когато тя продължи да оглежда, той влезе в мрачния ули и изчезна през една врата. С кръсти ръце и усети в себе си безпокойство, коренящо се в нейните съжаления. Тъй като не беше в състояние да остане на мястото си, се разходи малко по коридора. И веднага беше блъсната от две жени, излизащи от женската баня в колективен кикот и дъх на смесен парфюм. О, съжалявам! Извинете ни! Препъвайки се и възстановявайки баланса си, те си проправиха път обратно към дансинга. Рахвин погледна към вратата, през която Шули беше бутнал, но знаеше, че тя не може да пробие бариерата. Моят бивша. Ето кой. Ах, по дяволите, ти си глупак. Не знаеш каква е? Не, помня всички причини, поради които се разделихте с нея. Докато двойката мъжки гласове се регистрираха, тя погледна назад към самия клуб. Двама вампири идваха към нея и бяха облечени. Добре, като шули, в пастелни копринени ризи и панталони с тесни крачули. Те направиха двоен поглед, когато я забелязаха, но кимнаха докато минаваха. С навеждане на глава, показвайки им, че ги е разпознала, ги наблюдаваше как продължават надолу до солидна стоманена врата, със светещ червен знак изход над нея. Имаше кратко проблясване на светлина, когато порталът беше отворен, и в сиянието един от мъжете извади нещо, което изглеждаше като малка тръба. Тогава вратата се затвори, светлината изгасна. Една жена излезе от стаята на мъжете и спря в процеса да намести гърдите си обратно на мястото им подстегнат розов курсаж. Русата и коса с кичури беше заплетена и след като оправи горната част на тялото си, се зае с кичурите си, като ръцете й разпръскваха вълните по подобен начин. Парфюми се регистрира първи, плодов и невероятно силен. Но под него имаше аромат, който веднага се разпознаваше. Нейт не съвсем излезе от мъжката стая, тъй като беше бутнат през вратата от Шули, изпъването му в коридора беше нещо, което не коригира с бързина. Той просто остави инерцията да го отведе там, където беше от срещната стена на коридора го спря. Около устата му имаше червило, а косата му беше разрошена. За разлика от жената, не си направи труда да я поправи. Одеколонът му беше. Джин вярваше, че е така. Не знам за какво се ядосваш. Казваше, докато се блъскаше наоколо. Това е, което винаги си искал да направя. Излез и пи и чукай се. Разби ми черешката. Нейт прекъсна ти радата, когато я видя. После погледна гневно Шули. Майната ти? С внезапна координация Нейт тръгна по посока на червения знак изход и Рахвин нямаше нужда да я подканя да го последва. Нейт, извика, изчакай. Докато той си пробиваше път вън клуба, отново имаше онзи лъч светлина и Рахвино лови вратата, когато започна да се затваря. Разсеяно забеляза, че на панела има червено-бял знак. Само за спешна употреба ще се включи алармата, но на фона на приглушената музика не се чуваше никакъв звън. От друга страна, в главата имаше достатъчно предупреждение, за да може да го покрие сама. Отвън имаше открита асфалтова площ, върху която бяха паркирани доста отчукани превозни средства, задните части на другите сгради гледаха към други улици, образувайки песъчлив, мръсен двор. Двамата вампири, които бяха минали по край нея, се бяха сгушили отляво, сгушени в сенките около димящия инструмент, който подаваха напред-назад. Нейт се насочи към тях и когато тя отново извика името му, той се завъртя и е мушна с пръст. Не, няма да правя това. Тя се втурна напред и се опита да хване ръката му. Нейт, чуй ме. О, слушах много. Държеше ръцете си извън обсега й. Получих гласовата ти поща. Наистина трогателни глупости, благодаря за теглянето на чертата. И така какво по дяволите правиш тук? Може ли да отидем някъде да поговорим? Каза достатъчно. Приключихме. Шули дойде при тях. Виж, просто се тревожа за теб. Аз не съм твой проблем. Когато ветрецът донесе зловонна миризма, Рахвин погледна назад към другите вампири и си помисли, че може би това е каквото и да вдишваха. Не, не беше това. Ше-ше-ше те. И съска, когато Нейт и Шули станаха по-шумни в спора си. Каква е тази миризма? Беше като от мъртво животно. И известна сладост. Това е лесър, възкликна тя. Не е войната приключи, каза Нейт с отекчен тон наложи се да чуе всичко за триумфа. В този момент нещо се появи за тъгъла на клуба. Наведен, тътрийки се, изпускайки черна, блестяща субстанция, немъртвия спря до двойката вампири, които подаваха онази тръба напред-назад. Косата му беше тъмна, дрехите му изцапани, състоянието му беше такова, че човек се чудеше как стои на краката си. Когато Шули извика име, смъртоносната атака беше толкова бърза, че никой от мъжките нямаше време да реагира.